Деня започва на 16 ноември. Добро утро от мен, Христина Христова. Благодаря ви, че заедно започваме деня си днес. Ще говорим за това как и защо се оказа, че управляващите не изпълниха обещанието си и в крайна сметка в предложението за бюджета за до година се оказа, че пак има подоходен критерий за получаването на детски. Ще говорим и за футбол. Само заради пандемията ли бе отложен конгресът на БФС и на автопилот и управлението сега. Тук ще бъде Йордан Лечков. И още интересни теми сме ви приготвили заедно с редактора Васил Детелинов. Какви може да видите на нашата фейсбук страница? А какво още ще следим в новините в спорта и във времето? Ще разберем сега от Румен Йовчев, Иво Бързаков и Павлета Терзийска. Добро утро! Румене, първо към теб. Добро утро, Хриси, добро утро и на нашите зрители. 816 са новозаразените с коронавирус за последното денонощие. Знаете, по традиция в понеделник винаги са по-малко като бройка. По-малко са направени PCR тестовете, подробностите след малко. Извън коронавируса, Молдова има нов президент и космическия кораб Crew Dragon на SpaceX успя от втори успешен опит все пак да излети в космоса. Както казах, и футбол днес ще бъде сред основните ни теми, особено след вчерашната поредна загуба на националният ни отбор. По традиция, да, по традиция. Да. Както Румен прави по традиция по-малко тестове, по традиция България загуби от Финландия с 1-2 на стадион на Васил Левски, но пък може да се каже, че изпуснахме някоя друга точица в двубоя, защото да, изпуснахме ДУСПА. В крайна сметка Георги Дърменджиев бе доволен от лицето на националния отбор. Да се надяваме, че ще го подобрява. Да, на това разчитаме всички футболни фенове. А какво ще бъде времето днес, Павлета? Добро утро и от мен. Студено е поне тази сутрин навън. Температури минус 2 градуса в Благоевград, около 0-та е в София, минус 1 има в Драгоман към 5 часа тази сутрин. След хладното утро, след обед температурите на места ще са между 10 и 15 градуса. Ще бъде и предимно слънчево, но подробностите веднага след новините. Така маркираме началото на днешното предаване. Останете с нас до 9. Започваме. Понеделник сутрин в денят започва. Време за равносметки, а сега на къде? Кой и как се управлява българският футбол? Гост Йордан Лечков. Без детски надбавки за всяко дете. Ще подкрепят ли патриотите предложението на ГЕРБ? Отговаря Искрен Веселинов от ВМРО. Наживо. Кой ще лекува болните с коронавирус в Свищов? В условия на пандемия. Ще издържи ли здравната система? Анализ на бившия здравен министър Петър Москов. Народният театър Иван Вазов възобновява постановките. Наживо. При какви условия ще се играят представленията? Румен маркира в началото на нашето предаване, че отново ще следим ситуацията с тестовете и всичко, което се случва с COVID-19 в нашата страна. За съжаление, ситуацията в много области и болници остава тежка. Например, Шуменската болница е изключително сериозна ситуацията. Изчерпана е капацитетът за разкриване на допълнителни легла. В това се увери лично министъра на здравеопазването, професор Костадин Ангелов. В Шумен той се срещна с директори на болници и областни управители от Североизточна България. Повече от половината легла в болницата в Шумен са заети с COVID пациенти. Болницата не може да смогне на наплива от болни, които се нуждаят от помощ. Лечебното заведение е единственото в областта със спешно отделение. Пазарната имаше 243 пациента в болницата. В Флорил с допълнителни легла, които сме разкрили, имаше 6 пациента ковидни интензивни, от които 5 бяха интубирани. Според здравния министър, решението на кризата в Шуменската болница и разкриването на нови ковид сектори в Държавната психиатрична болница и в бившата белодробна болница, което ще осигури още 40 легла. Логистична подкрепа ще окажат и съседните областни болници. Към настоящия момент те нямат необходимост от допълнителен брой лекари или сестри при разкриването на новите отделения, които ще бъдат разкрити в Държавната психиатрична болница. Ще останат по данните на доктор Николова, която беше на срещата, ще останат сестрите, които са в психиатричната болница и лекарите, които са там, а съответно от болницата, която е многопрофилната, областната болница, ще се използват лекари, които да осъществяват консултации. Здравният министър отново призва хората да спазват мерките, за да се намали натискът върху системата. Това, което ни притеснява много, е
това, че хората продължават една голяма част от тях да не вярват за наличието на такъв проблем, да не вярват, че има такава инфекция, да продължават да ходят на масови събирания. Коментира и недоволството срещу зелените коридори. Аз все по-трудно разбирам логиката на всички решения на хората да не се съобразяват с заповедите, които ние пускаме. Здравният министър призова хората да не се самолекуват. Един парацетамол, който се отпуска без рецепта, при прекаляването с парацетамол има сериозни опасности за живота и здравето на хората, включително и смърт от остра чернодробна недостатъчност. Използването на един аспирин, който е уж безобидно лекарство у хора, които имат сериозни заболявания, може също да доведе до смърт. Професор Ангелов заяви, че сега не е време за промени в здравната система, а е време за действие като един екип. Министър Ангелов беше и в Свищов. Там млади специалисти и студенти по медицина ще помагат на общинската болница, доктор Димитър Павлович. Местната община ще осигури необходимите условия за настаняване. Това заяви министъра на здравеопазването Костадин Ангелов, който облече и защитен костюм, и шлем и влезе в COVID-отделението на учебното заведение. Той пристигна в Крайдунавския град, за да провери на място ситуацията в местната болница, в която няма лекари, които да се грижат за пациентите с коронавирусна инфекция. Решението е следното. Проведох няколко разговори с кмета, няколко разговори с директора на лечебното заведение. Кметството ще осигурят апартаменти и жилища за лекари, стажант-лекари или млади специализанти, които да дойдат тук, които ще бъдат назначени на трудов договор. Съответно, те ще бъдат от тези хора, които са на първа линия, ще могат да получават и допълнителните 1000 лева за работа на първа линия. А каква е ситуацията в болницата в Свищов, ще проверим и днес. Напряко ще бъдем там, именно за да разберем има ли резултати вече и след посещението на министъра на здравеопазването. И още нещо, което ще проследим днес и в нашия ефир, е новото искане от Лекарския съюз, които вчера поискаха повече аптеки да работят денонощно, а медикаменти без лекарско предписание да се предлага за продажба и в хранителните вериги, денонощните магазини и други търговски обекти с непрекъснат цикъл на работа. Във времето на втория зелен коридор за деня в 15 часа сме пред голяма столична аптека. Тя е полупразна. За около 10 минути бяха върнати над 20 младежи и хора на средна възраст, което нажежи страстите. Над 65 години е само за лекарство, нали? Ние не сме за лекарство. Има значение. Има значение. Вие сте кинкалери, не сте аптека. Значи тук пише аптека. Ма не ми се обяснявайте, господин. Безумно. Точно ми се обяснявате. Просто е безумно. Това е моят коментар. Всички мерки, всяко нещо не е помислено и е безумно. Вчера председателят на фармацевтичния съюз Асена Сербезова изрази притеснения, че с новите зелени коридори гражданите няма да могат да влизат в аптека през 50% от нейното работно време. Днес спора се включи и Българският лекарски съюз. Да, 50% от работното време на аптеките е такова, защото те си определят работното време. Практически те са единствените лечебни заведения, които сами могат да определят работното си време. Затова предлагаме да има някъде във всяко населено място поне една аптека, която да покрива 24 часа. Тогава няма да има проблем с зелените коридори. Денонощните аптеки са само около 30 или 1% от всички аптеки в страната, казват още лекарите. Те липсват в региони като Видин, Враца, Разград, Смолен и Търговище, а това в условията на пандемия е недопустимо. Ние казахме на глас една срамежливо премълчавана тайна в последните повече от 20 години. На българското население не е осигурена 24-часова фармацевтична помощ. Лекарите предлагат в кратки срокове да бъдат направени нормативни промени. Искат още лекарства без рецепта, като витамини, минерали, антипиретици, да се продават и в денонощните магазини, както е по света. Фармакологът професор Георги Момеков смята, че аптеките не могат да насмогнат, защото хората се призапасяват с лекарства, за които са чули, че се използват при COVID-19. Доколкото знам, дефицит на тези лекарства реален в повечето случаи няма. Има ги, но просто в аптеките скоростта, с която някои от тях изчезват, е по-голяма. Единствените твърдения за недостиг идват от страна на търговците на дребно с лекарства, аптеките. Да. Явно трябва някъде там да търсим връзката и звеното, което се къса.
Българският лекарски съюз призова аптеките в най-скоро време да поемат отговорност за ненавременното осигуряване на необходимите лекарства. Поглед и към мерките, които се предприемат в света, свързани с COVID-19, вижте ситуацията в Италия и други страни. Вечерен час, забрана за напускане на домовете без основателна причина и затворени училища и детски градини са само част от мерките, с които властите в Гърция се опитват да ограничат заразата. Глобите за нарушителите са 300 евро. От днес се забранява и събирането на повече от 3 души, а причината? Във вторник има годишнина от студентските бунтове, довели до падането на режима на генералите. Обичайно на този ден в цялата страна има митинги и шествия. От вторник в Сърбия заведенията и магазините ще трябва да затварят в 21 часа. Изключение се прави само за аптеките, бензиностанциите и ресторантите, които правят доставки. За сега не се предвижда вечерен час. Засилено полицейско присъствие в Рим и други италиански градове през уикенда. Органите на реда следят за спазването на карантинните мерки. От днес 6 области, сред които Тоскана, Кампания и Ломбардия, са обявени за червени зони. Хората имат право да напускат домовете си само за да отидат на работа или при спешен случай. Това е последната ми закуска навън и последен разход, но се налага. Имаме прекалено много заразени. Трябваше да затворят заведенията по-рано. Мерките са прекалено строги. Ако подхождаха еднакво към цялата страна, може би ситуацията щеше да е овладяна по-рано. Във Франция също се налага полицията да следи дали има нарушители на забраната за излизане. Глобата е 135 евро. И сега към анализ на една от антикризисните мерки, които беше предприета в нашата страна. Кредитът на ваканция за граждани и фирми, пострадали от пандемията, беше обявена, знаете, у нас през април. Клиентите имаха право да ползват максимум 6-месечна отсрочка за вноските си. За много граждани и фирми тя изтича около нова година, а за последните възползвали се от мораториума на 31 март до година. След март до година част от отсрочените кредити ще влязат или вече ще са влезли в просрочие и ще бъдат класифицирани като лоши. Тогава ще стане ясно каква е реалната картина и ще има ли проблеми в банковия сектор. Според финансовия анализатор Иван Стойков, все още е рано за категорични заключения. Когато беше въведена мярката за отсрочване на кредитите, хора, които са се възползвали от тази мярка, е имало такива случаи, в които те да са заявили, да са поискали по-рано прекратяване на тази мярка, което означава, че те вече не изпитват тези или затруднения, или пък страхове, да го кажем, поради които са поискали отсрочката. Това допълнително затруднява прогнозата за това дали кредитите ще бъдат обслужени на време. По-скоро бих казал, че нивото на необслужваните кредити от лятото до сега се задържа на едно постоянно ниво. В случая има значение дали хората наистина ще успеят да си възстановят погасяванията по тези кредити, защото именно по някаква причина те са поискали отсрочване. Банките са отсрочили кредити на граждани и фирми на обща стойност малко повече от 9 милиарда лева, което представлява около 15% от всички кредити. След крайната дата на отсрочката, клиентът трябва да възстанови редовните си плащания. Емил Димитров е един от първите, които се е възползвал. След 2 месеца получихме отговор, положителен, и изтекоха 6 месеца. Един месец преди да изтекат 6 месеца се обадиха от банката и попитаха дали желаем да продължим с още 6 месеца, като ще направят нова проверка. След новата проверка ни отказаха. Казаха, че невъзможно е, защото преди примерно 6 години или там 3 години сме имали просрочие. Просрочието е било с около 10 дни и само еднократно. Затова и Емил смята, че сега банките са се вторачили във всеки детайл, защото нямат стабилността да правят още отсрочки и където е възможно ги отказват. Причината 85% от кредитите в банките да не са се възползвали от мораториума е, че повечето кредитополучатели не могат да докажат определен процент спад в доходите си заради COVID-19. И към още сюжети от нашата страна, все повече варненски шофьори се оплакват, че разбиват колите им заради дребни кражби. Малко от тях обаче съобщават в полицията, защото не вярват, че престъплението ще бъде разкрито. Вижте. Най-често се крадат автомобилни части и вещи, оставени от собствениците в колите. На тъста ми му разбиха колата и му взеха инструментите от багажника.
документи, всичко вътре. Той стара кола е все пак, но каквото си хареса, ли взели. Габриела и Леоно съмват с разбито странично стъкло на автомобила, паркиран пред дома им. От него са откраднати само слънчеви очила. Инцидентът в района не е единствен. Беше много неприятно, защото и двамата бяхме на работа. И в случая трябваше да се занимаваме, да оправяме стъклото, да ходим, да търсим майстори. Мой приятел ми разказа за неговата случка. Разбили му прозореца на колата заради една каца с сирени. След подобно посегателство, хората първо отиват в автосервиз за ново стъкло. Плащат от 60 до 3000 лева в зависимост от модела и марката на автомобила. Почти няма ден, в който да няма разбита кола. Вчера, примерно, имахме едно момче. Страничното стъкло му бяха разбили, стоката беше изчезнала. Пострадалите рядко подават сигнали в полицията. При положение, че при подадените сигнали няма никакви насреща резултати, в един момент се обезкуражават си хората. От полицията призовават гражданите при всеки вандалски акт да сигнализират в районните полицейски управления. Така вероятността да бъде разкрит извършителят е по-голяма. Извършват се основно от лица наркозависими, които водят скитнически начин на живот. Това, което трябва да направят граждани, да не оставят скъпи вещи в самия автомобил. А ако хората забележат лица със съмнително поведение, които оглеждат автомобил или пък стоят до него безцелно, трябва незабавно да подадат сигнал на телефон 112. И към още един случай, който полицията разследва. Разбиха касата с дарани на манастира Свети Георгий Победоносец в Поморие. Според монасите кражбата е станала през нощта. Извършителите са успели да прескочат двуметровата каменна ограда на заключеният манастир. Добре са знаели и къде се намира металната каса, в която се събират даренията. Били са добре подготвени, тъй като са успели да разбият заключващият механизъм на кутията, който е от стомана. Кутията за дарения се намира в аязмото на манастира, където се счита, че тече светена вода. Сутринта братята, като отварят рано сутринта манастира, винаги минават през аязмото и пият от светената вода. Тогава са установили. За съжаление, става все по-често срещано явление. Отмъкната е малка сума пари. От църквата не трябва да се краде. Ами явно тези хора са безпомощни явно и безвяращи. От полицията са започнали разследване, за да издират крадците. Трудно ще ги установят, тъй като единствената камера в манастира не работи. Заради COVID-пандемията сериозно е намалял броят на русенци, които желаят да пътуват за чужбина от летището в Букурещ. Туроператорски агенции са продали в пъти по-малко самолетни билети, а заради забраната на румънските власти на територията на Румъния да не се допускат таксиметрови шофьори без PCR-тестове, от бранша търпят големи загуби. От години летището в Букурещ е предпочитано от русенци заради близостта и по-големия избор на полети. В момента обаче условията за пътуване до там са утежнени и русенци се отказват от тази дестинация, коментираха туристическите агенции. Както всички услуги, свързани с пътувания, са намалели драстично, така и продажбата на самолетни билети също не просто в пъти, а в десетки пъти е намаляла заради несигурността, карантинните изисквания. Милен Герасимов казва, че през лятото туристическите фирми са успели за кратко да стъпят на краката си, но сегашната ситуация с големия ръст на заразените с COVID-вируса ги застрашава от фалит. До голяма степен сме в пълен колапс всички туристически агенции. Големи загуби търпят и таксиметровите шофьори. Заради изискването на румънските власти на територията на Румъния да влизат само с направен PCR-тест, повечето са се отказали да пътуват. И ако преди са изпълнявали по 3 курса седмично до летището в Букурещ или до Гюргево, сега обслужват клиенти единствено в страната. Аз не бих си правил тестове, трудно е. Отразява се, че не ходим там, пък стоим тук. Не съм правил статистика, но губим доста. Таксиметровите шофьори недоволстват и от факта, че PCR-тестове не се изискват за водачите на пътнически автобуси и микробуси и се чувстват ощетени. COVID-пандемията, разбира се, ще бъде един от акцентите в днешното ни предаване. От различни гледни точки ще погледнем към организацията в болниците. Разбрахте, например, ще бъдем в Свищов, където една от най-тежките ситуации с липсата на лекари и медицински персонал. Също така обаче ще погледнем, що се отнася и до решенията в тази пандемия. И то от един бивш здравен министър Петър Моско ще бъде мой гост. А в минутите след 8-2 много интересни теми. Онези от вас, които са проследили сюжета с детските надбавки,
надбавки и обещанието, че всички семейства ще ги получат, знаят, че това няма да се случи, поне що се отнася до проекто бюджета за до година. От ВМРО обаче са категорично против тази крачка назад, която правят техните коалиционни партньори. Какво от тук нататък ще разберем малко по-късно. Разбира се, и за футболните фенове нещо важно. Един анализ на Йордан Лечков. Какво още сме ви приготвили в днешното предаване, вижте, а веднага след това са и социалните мрежи. Понеделник сутрин в денят започва. Време за равносметки, а сега на къде? Кой и как се управлява българският футбол? Гост Йордан Лечков. Без детски надбавки за всяко дете. Ще подкрепят ли патриотите предложението на ГЕРБ? Отговаря Искрен Веселинов от ВМРО. Наживо. Кой ще лекува болните с коронавирус в Свищов? В условия на пандемия ще издържи ли здравната система? Анализ на бившия здравен министър Петър Москов. Народният театър Иван Вазов възобновява постановките. Наживо. При какви условия ще се играят представленията? И така, видяхте кои са нашите теми и гости в днешното ни предаване. Може да ги видите на нашата Facebook страница, Деня започва БНТ. Редакторът ни Васил Детелинов следи всичко, което ни пишете там, коментарите и въпросите ви, които и малко по-късно към нашите гости можем да зададем. Така че пишете ни и очакваме всичко, което смятате за важно, да ни го изпращате, разбира се, както и на start@bnt.bg. Нашите репортери имат ангажимента да проверяват вашите сигнали и знаете, че го правят. Сега ще направим, разбира се, традиционния обзор на социалните мрежи, онова, което ви хареса или възмути, с нещо, което и преди сме ви показвали. За съжаление, обаче, виждаме, че тези случаи не намаляват, а напротив. Групата Забелязано в София, поредния случай, в който шофьори не изчакват влака да премине, тръгнали са зад бариерата, слава Богу, са спрели очевидно на време, поне това, което виждаме. Не са успели да преминат така или иначе. Тъмната част на деня е изключително опасно. Няма да оставя до край да чуете всички цветущи коментари на човека, който е публикувал този клип. Не защото не си го заслужават шофьорите, разбира се, а защото сме в твърде ранната част на деня, но така или иначе, наистина, поредно подобно нарушение, което сме коментирали и с вас, може да стигне наистина до много сериозен инцидент. Тук става дума за товарен влак, може би и за това е малко по-бавно става. Доста зловещо звучи. Да. Влака имам предвид. Винаги сме коментирали, че може би шофьорите бързат и за това си позволяват подобно нарушение, но в крайна сметка... Ако ги нацели влака, ще се разбързат много. Да. Това е поредното доказателство, че ние законите не ги спазваме. Онези, които ни харесват, не ги спазваме често. Да, за съжаление е така. Добре, показахме тези автомобили, който си ги разпознава, поне, както се казва, публично може да си понесе последствията, ако не е нещо повече. И отново на вълна ремонти ще бъдем сега, защото те продължават. Много от общините се възползват от сравнително топлата есен и благоприятното време за ремонти. В Забелязано в Ямбол, Димитър Крушков. Да се види как се прави ремонт на пътя Ямбол-Елхово и къде се изхвърлят инертните материали. Много хубаво, че се прави ремонт, но тук отново отваряме темата това какво се случва докато се прави ремонт. Нали може да си представите покрай шосето в момента какво има, а именно и от старият асфалт и всичко, което в момента се изхвърля, къде отива. Това се чуди. В принцип не би трябвало ли да има още един камион, който да събира, в него по-скоро да се събират въпросните... Инертни материали. Инертни материали, да, остатъчните. Ами да, но очевидно тук решението е в дерето. След това може да му мислят... Може камионът е там, да не го виждаме. Да, скрито някъде. Едва ли, за съжаление, едва ли е точно така. След това се чудим защо този се път е Волентов, такива... само държа да почета. Аз го знам много добре, тъй като съм и служил надолу в онзи район, надолу в Елхово. И може би наистина няма и къде да... Може би трябва да се спре движението, ако има съответно превозно средство, което да събира. Не знам наистина защо е точно такова решението в този случай. Но пътя е Волентов, държа да подчертая.
Да, най-вероятно заради шофьорите не е спряно напълно движението, докато се прави ремонт, но ние пак казваме, когато изхвърляш подобни неща в дерета и там, където така или иначе сега растителността няма да го покаже, но в даден момент може би наистина ще се види какво е нанесло като щети. И когато се прави официално, както се казва, вижда се, интересно, то още е по-скандално. Няма някаква светоотразителна маркировка, която да маркира на водачите, че има ремонт. Защото това реално е от зрител, предполагам. Да, да. Гледам GPS-а и не виждам срещу него да има някакъв знак, че се прави ремонт. Отделно отстрани на тези пътища има канавки, които служат за отводняване, когато валят проливни дъждове. И когато те се запълват, съответно, било то с инертни материали, бокуци, които се изхвърлят, нали, това ще доведе до затлачване и съответно причиняване на още по-голямо неудобство на всички пътуващи. Интересен коментар има, гледам отстрани, разширяване на пъти и то безплатно, така че може би е с тенденция да стане трилентов този път. Да, иронични са така повечето от коментарите. Наистина оставяме на вас и да си направите необходимите изводи. Павлета е права, ние не веднъж сме ставали свидетел, след това и на проливните дъждове казваме защо има реки по пътищата, защо има наводнение и прочее. Няма как да не се случва, когато виждаме подобни сюжети. Отиваме сега във Варна с един въпрос. Всъщност, Метин Бейхан публикува тази снимка. Поредната простотия, пише той. Кой бутон за къде и колко дълбоко трябва да се заспали монтиращия и проверяващия? Става дума за монтираните, ние сме ги показвали в нашето предаване, бутони за незрящи хора, хора с увреждания на кръстовища, които би трябвало да им помагат за пресичане. При натискане да сигнализират шофьорите и съответно хората да могат да пресичат по-безопасно. Айде сега вие ми кажете наистина, когато си незрящ, кой от двата бутона, за кое кръстовище се отнася и как изобщо можеш да се ориентираш или ги натискаш и двата и правиш и задръстване в този случай. Наистина е доста странна ситуацията. Да не говорим, че се е толкова близо един до друг, че наистина е малко трудно да се ориентира. То и аз не мога да ви кажа да сега кой за кого, пък амоля, ако има и незрящ. Понякога сме ставали свидетели на такива абсурдни ситуации, в които вместо да помагаме, по-скоро объркваме хората. И с подобната маркировка, която би трябвало също да сигнализира, виждате, че в момента дори на това малко пространство, колко са различни плочките. Не са само тези, които трябва да им помагат на незрящите да се ориентират, че идва края на тротуара. В другия край виждаме ремонт, който е закърпен до някъде въобще. Една палитра от неуредици на това кръстовище във Варна. За съжаление, сега не знам точно къде е. Тук има други, между другото, такива сигнали. На Петър Георгиев сега маркира нашия редактор. Кръстовището на Дрин и Владислав се заслушах, че идват звуци, ама трябваше да се наведа да го чуя. Шумът от колите е голям. Тук друг аспект засяга Петър Георгиев е това, че и дори да има сигнализация, тя да е правилна, тя не може да се чуе много добре от автомобилите и трафика, който е изключително товарен, знаем, във Варна. А тези бутони служат за да се пусне звуковия сигнал? Точно така. Преди беше автоматичен? Не. За да не се създават напрежения, трафика, задръствания и прочее, когато има човек, който трябва да пресеча, те затова ги монтираха, доколкото аз изпомням поне сюжета, да се натиснат бутоните и тогава да се премине. Защото преди като светофара като се пусне, като почне да е зелено, той си свири. Звуковия сигнал си го има. Сега тези бутони бяха именно заради това поставени. Между другото, знам, че в други градове също има подобна инициатива. Именно заради това, защото наистина, когато има подобна нужда, а не по принцип винаги на всеки светофар. Поне така си спомням, когато ние направихме този репортаж и пряко включване, си спомням, че имахме от Варна. Това беше обяснението на общината. Но добро намерение, няма какво да си кажем. Просто изпълнението не е такова, каквото трябва да бъде. Оставаме различна ситуация. С усмивка ще ви покажем този сюжет от Ловеч на детска площадка. Дарина Георгиева публикува този клип. Пускам се от тук. Засилвам се. И си правя тъй. Пляс си удрям главата точно тук на среща. А? Има ли простотия? Неземна, ловешка.
Така, оставих ви да чуете този коментар и експеримент, може би на родител. То дори самото изпълнение е доста странно. Това според мен ще бъде запълнено поне, има поне камън, до нивото да. На... Другото, така че вероятно тя те първа се строи въпросната парзалка. Сега друг е въпросът, нали, защо въобще не е обезопасена и има достъп до нея, защото както този господин е могъл да се качи, така вероятно всяко едно дете може да достигне. До нея и съответно да се, да се удари. Да. Дали ще бъде запълнено с пясък или една от тези... Е, със сигурност. Така както е подготвена се личи, ще бъде. Но в този си вид тя в момента действително е опасна. Защото не е обезопасена и... Всяко едно дете, минавайки покрай парзалка, се изкушава да се качи и да се пусне по нея. Тя дори да се дооправи, както казваш, да. Ти Павлета, в крайна сметка това ограждение бетонно най-вероятно ще се остане. Всъщност проблемът е това, което го сигнализира, доколкото разбираме и човека, е, че дори при едно спускане виждате какво ще се случи. Независимо каква ще е площадката в завършеният ти вид. Просто не трябва да, срещу парзалката да има... Първият вариант е да завъртат... Парзалката. Тя тук ще е сложена, доколкото вижда. Да, депонирана там, така че... Така може да е според фаншуи. Аз да намирам и причина да ги има тези бетонни отливки отстрани. Освен ако не се пълни с пясък, не, надявам се, че има контрол да по тези неща и при всички положения, дори да е неправилно позиционирана в пространството, ще бъдат отстранени тези надявам. Неща, защото друг наистина въпрос, е много опасна. И този човек, който ни демонстрира, по принцип може да бъде критикуван. Ако беше счупил парзалката, нямаше да има въобще. Да, за това казах, че с колкото е сериозен да е този сюжет, в крайна сметка имаше и такива коментари. Той какво пък прави в момента? Иска да потруши току-що сложената парзалка ли? Може би наистина трябваше да се замисли и за това, но пък нямаше иначе как да ни демонстрира най-вероятно това, което искаше да покаже. Дарина Георгиева в Забелязано в Ловеч публикува този клип. Дано децата не се пускат напред с главата. И дано там зад него виждаме немалко деца, всъщност да са пробват по-скоро са възможни варианти, повярвай предпазливи. Да продължа темата от петък с ураганите и тайфуните. Както ви обещах, ще погледнем и какво се случва в Атлантика и съответно тайфунът, така ураганът Ета. Само една препратка към видеото от петък, което показахме за тайфунът Вамко, който премина през Филипините. Вчера удари и Виетнам с силни ветрове и проливни дъждове, но по отношение на това какво се случва в Атлантическия океан, определено безпрецедентно година по отношение на формиралите се там, виждате една част само от ураганите, които са в района. В момента дори се формира 30-ят поред циклон. Това е ураганът Йота, който отново се насочва към Централна Америка. В Никарагуа и Хондурас се подготвят отново за така удара на въпросната буря. Отново се очакват проливни дъждове, а също и наводнения. По отношение на Ета, следващото видео, както коментирахме в петък, тя се насочи към Флорида, щата в Съединените американски щати. И ето част от във видеото ще видим отново силни ветрове, наводнения. Но още веднъж искам да подчертая, че 2020 година се очертава като изключително активен сезонът на ураганите в Атлантическия океан. Виждаме, че не е. След като се премина, да, и отново подчертавам и друг път сме го коментирали към буквите от гръцката азбука, да. Това означава, че всички предвидени до момента имена в списъка с имената на ураганите вече са дадени. 30-ти пореден ураган. И още едно така снимка съм ви подготвила, ако можем да покажем следващата. Отново днес въобще са много на тема бури. Ами да, за съжаление обаче няма да можем да го видим. Виждам, че имаме технически проблем за това. При всички положения обаче тези кадри, които виждаме, се надявам, че в нашата страна няма да са подобно апокалиптични, т.е. с толкова проливни дъждове. Поне в следващите дни не се очаква такива. Ако се продължава с ремонта на пътищата по този начин и запълването на шахтите, може и да има такива наводнения. Всъщност предстоят валежи в нашата страна. Причина е обширна област на ниско налягане, но чак такива опустошителни, така да ги наречем, явления, надявам се искрено, че няма да ставаме свидетели. Все пак ние сме и в съвсем различна географска ширина и тук
по съвсем друг начин преминават бурите. Да, там поне се случва заради природно бедствие, а тук обикновено наводненията се случват именно заради това, което казахме преди малко. Някой нещо не е свършил, не е почистил на време, не е предвидило на време. Рядко е заради на булевард България ли възираш? Например. Да, там, там си беше страшно бедствие, наистина. Помнят софиянци и то съвсем наскоро беше, за съжаление. Така, продължаваме нататък с нещо, което какво ще ви усмихне. Да, това е поздрав вчера в групата Забелязано в Пловдив. Идвам, всички се досещаме кой идва. Наближава Коледа, ще го гледаме отново. Сам вкъщи. Аз видях и нещо друго подобно. Циркулира в социалните мрежи вчера цял ден. Голям герой е и с един друг колаж. Тази нова година всички ще сте сами вкъщи. Черен хумор покрай да. Пандемията. Дано не се случи наистина. Коментар. Може да се. Няма значение. Добре. Коментара он е до кога? Ами няма до кога. До победата. До победата. Докато не се измисли някакъв нов сюжет, разбира се, но този филм винаги е актуален, така или иначе, винаги когато наближи Коледа. Всички критикуват за това, че го има, само че когато го няма, да, защо не пускат Сам вкъщи? И то всичките. Едно, две, три, колко бяха? Пет. Много са. Да, може би. Не бяха ли едно и две са двете най-хубави, реално. Да. Пет ли са като... Пет, само те четвъртата и петата част. Вижте как се обръщате към мен, като филм. Като, като киноман. Киноман, да. Четвъртата и петата част в интересни истината не са много интересни. Пак са забавни сега. Другите са преди 2000-та година. Нали, когато се правяха хубави филми. Когато бяхме деца, да кажа. 90-та, 92-та, 97-та. Ето затова се обръщаме към теб. Виж как ги помниш на нещата. Даже третата част имам на касетка. Пускаш ли си я все още, Иво? Но вероятно малките деца не знаят какво е точно. Вече не. Вече не. Да. Всичко е дигитализирано. Ще видим сега коя телевизия първа ще се го постави в програмите, а може би повече от една, за да си го гледаме дълго време. Да и отново в групата Забелязано в Пловдив, в полет над гребната база, снимано с дрон. Една красива есенна гледка. Пак като продължение от миналата седмица, както и Павлета, нали, преди малко каза. При мен е също продължение по темата. Помните, че показахме така доста тягостна, без хора, без така пустош, но пък природата завзема обратно своите територии. Сега това гарги ли са, само ми кажи? Какви са птиците, вече не мога да ти кажа, не съм орнитолог. Гълъби? Да, гълъби. Добре. Урлис. Добре. Не знам. Нещо, което с това всъщност сега и към по-интересните сюжети в социалните мрежи ще ви занимаем. Нещо, което ни прати Петя Горанова Славова на нашата Facebook страница. Здравейте, изпращаме интересно решение на българската инженерна мисъл. Квартала е Хаджи Димитър в София. Ето как някой си е решил проблема с паркирането безопасно да му е на сухо колата, виждате. Топ изпълнение. Даже и патриотично. Европейски направено. Преди време помня в Пловдив, даже имахме репортаж. Един господин, целият му апартамент беше боядисан от терасата. Всичко вътре, нали, помня, че имахме такъв репортаж. Абсолютно по същия, така, с тази тема. Поне неговия бяло-зелено апартамент, нали, да. А не навън, така. Много е хубаво, наистина, така, патриотично, че е подходено, но доколко има право да си изгради собствено място, доколкото знам, това в ПАС общи части и паркиране, дали има право. Много интересно трябва да и дано госпожа Петя Славова ни прати още такива снимки. Откъде точно и как вкарва колата? Би било интересно, ако се по някакъв начин сгъва. Не знам инженерната мисъл, както тя пише, докъде се разпростряла. Така че... Според мен отзад, от този изглед, който не виждаме, отзад се вкарва автомобила. А дали има вътре автомобил, също е интересно. Не, това може наистина да не се ползва като гараж, а да е просто някаква конструкция, която да прикрива някаква част, нещо, нали, да не казваме веднага. Много интересно. Не беседка, ми... Да. Примерно. Навес. Тази горната част пада като капандура. Отзад може да няма нищо, ние не виждаме. Инженерната мисъл е много важна тук.
Според мен истината е, че тук има амортисьори отдолу и се дига това нагоре. Добре. Разглага се назад. Госпожо Славова, много ви моля, пратете ни още снимки, за да видим от всички гледни точки какво точно представлява това. Добре. И сега, понеже рано сутринта много от вас вероятно вече изпортува така в изарядка рано. Какво? Ти ли си? Не. А, добре. Хайде да пуснем този клип, за да ви мотивираме и малко да поспортувате. Елементарно. Да. Така. Само можем да предполагаме колко време му е било необходимо на този човек да постигне подобен резултат. Това се постига с много тренировки. Мислиш ли? Да. Така. Не съм го виждал да тренира на гръбната база в Пловдив. Забележете, че е с маска. В кану баланс. Да, и това определено една кръгова тренировка, т.е. той успява да съчетае. Е, забележете, че с екип на Реал Мадрид. Така. Хоп. Да отбележим. На Еден Азар. Така. Мисля, че това трябваше да забележиш. Така се случат нещата. Добре. Който иска, нека да пробва да ни изпрати клип и ние ще го пуснем. Поне до някои от нивата, да ако се достигне, все е успех според мен. Нали? И така, с това спортно клипче, този спортен сюжет, всъщност много плавно ще преминем и към спортните новини след малко. Останете с нас. Понеделник сутрин, в денят започва. Време за равносметки, а сега на къде? Кой и как се управлява българският футбол? Гост Йордан Лечков. Без детски надбавки за всяко дете. Ще подкрепят ли патриотите предложението на ГЕРБ? Отговаря Искрен Веселинов от ВМРО. Наживо. Кой ще лекува болните с коронавирус в Свищов? В условия на пандемия. Ще издържи ли здравната система? Анализ на бившия здравен министър Петър Москов. Народният театър Иван Вазов възобновява постановките. Наживо. При какви условия ще се играят представленията? Добро утро! Отново ви казвам, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания. Това са част от нещата, с които ще се занимаваме в днешното предаване. Отваряме темата здравеопазване и днес, разбира се, с поглед основно към COVID-19, но и изцяло в организацията на всичко, което се случва в болници, ДКЦ-та. За това ще говорим в следващите минути. Но първо, един репортаж от Русе за специалността лекарски асистенти. Вижте. Специалността лекарски асистент е акредитирана още през лятото и в средата на миналата седмица беше одобрена и на заседание на Министерския съвет. Междувременно в Русенския университет са се подготвили, за да могат веднага да започнат обучение на студентите, тъй като са получавали запитвания от много здравни заведения. Необходимостта от такива кадри е огромна. Лекарски асистент, това е като фелшър, по да го кажем разбираемо. С тази нова специалност ние откликваме на потребностите на здравните заведения и считаме, че това е един добър ход. Всъщност от много години вече в страната ни не се обучават фелшери, а много от тези специалисти са в основата на доболничната помощ в малките населени места, като част от колективните лекарски практики. Но разбираемо, броят им все повече намалява. Русенският университет е петият в страната, който започва обучение на лекарски асистенти. Явно, че липсата на такива специалисти е породила някаква празнота на пазара на труда, поради което се налага нейното възраждане. Така че тези специалисти ще работят основно в системата на спешната помощ, за която всички знаем каква липса на кадри има. Също така ще работят в системата на доболничната помощ, биха могли да бъдат асистенти на личните лекари, в системата на образованието. Още в първия ден от обявяването на приема за кандидатстване, петима души подадоха документи за новата специалност. Един от тях е Радослав Дудев. Той работи в Русенска болница, завършил е курс за парамедик, а преди това е бил доброволец в Българския червен кръст към екипа за бедствия и аварии. Мотивацията ми се увеличава заради тази пандемия, която стана. Виждаме колко изнемогват нашите колеги, лекари, медицински сестри, и дори санитарите изнемогват. Искаме да можем да им помогнем колкото се може по-адекватно и тази специалност ни отваря една огромна възможност да можем да помагаме.
А здравната система очевидно се задъхва и все повече на преден план излиза необходимостта от всякакви медицински специалисти. Лекарските асистенти ще са ни изключително полезни, както за екипите, които са към нашите линейки, които се сформират за спешните случаи. Също така ще са ни изключително в голяма помощ в спешно отделение, а каквато е в момента ситуацията с COVID, те ще са много полезни в самата структура, която лекува всъщност COVID-ни пациенти. Срокът за подаване на документи е 17 ноември, а изпитът по биология, който ще е онлайн, ще се проведе на 18 ноември. Нашето желание е да започнем присъствено, но какво ще се случи, това не зависи от нас, зависи от обстановката. Практиката е неизменна част от обучението, но и в практиките имаме опит за онлайн провеждане, но ще търсим всички възможности за присъствено обучение, за жив контакт. Обучението на лекарските асистенти ще продължи 4 години и те ще излязат със степен бакалавър. И така всеки ден чуваме за това колко е важно да носим маски, да се ползват дезинфектанти като предпазна мярка, знаете, срещу COVID-19, но до какви проблеми може да доведе? Отказва се, отключиха се немалко алергии. А за това ще говорим в следващите минути с доцент Мария Стаевска, началник отделение по респираторна алергия в Александровска болница. Добро утро, здравейте! Добро утро, само че това е клиника по алергология. Информацията е стара. Добре, смисъл, благодаря ви за това уточнение. Имаме две отделения, имунопатология и респираторна алергия, наистина. Да започнем обаче темата наистина с алергиите, защото тя оказва се доста важна за немалко хора, които особено в тази ситуация трябва да носят маски или пък да ползват дезинфектанти. Налага го пандемията. Що се отнася до маските? Могат ли изведнъж сега те да се окажат вредни и за кого? Всъщност не са толкова вредни, колкото непрекъснато ги демонизират. Ако бяха вредни, нямаше цялата азиатска напреднала общност. Това са японци, северни корейци да носят маски от години. Дори когато аз имах възможност да бъда там, бях изненадан защо всички хора са с маски, дори питах екскурзоводите. Всъщност това до голяма степен намалява дишването на замърсен въздух, намалява инфекциите. Ако нещо хубаво се случи от тази пандемия, е дано ние да имаме навика есенно-зимния сезон да ходим с маски и след това, защото това ще намали много грипа и другите респираторни алергии. На всичко отгоре намалява и всъщност и алергичните състояния, защото през поленовия сезон, главно пролета, също намалява оплакванията. Така че няма особени големи проблеми от това да се носи маски. Да, не е невъзможно да има контактен дерматит от астма. Има такива описани в литературата, но основното, което има описано, е то от сериозни научни източници, е всъщност професионални алергии. Тоест медицинските кадри, които са принудени по цял ден, по цяла нощ много често да са с маска, може да имат контактни дерматити всъщност от тези гъбички, които са точно под металните части на тези маски, които много прилепват. И реално най-често са всъщност иритативни дерматити от самото притискане, от очилата, от маските, особено тези, които са изложени най-много на риск. Пак медицински кадри. Не толкова всъщност хора, които не носят много 100% през деня или в цялото време маска. Като казвате това, има ли препоръчително време, не говорим за медицинския персонал, разбира се, в което да се носи маска на закрито или открито? Време, в което вече оттам нататък е вредно и за кожата? Няма такива изчисления. Все пак хората, които са в нанормална така реалност, трябва да сложат маска. Все пак и нашите мерки са сравнително така по слаби, т.е. ние все пак навънка не сме задължени да носим маска. Трябва да сложим маска, когато влезем в магазина, в аптека, като ще някъде. И навън къде в група. Да. И навън в група. Така че вече за офисите, ако наистина хората са на близко един до друг, трябва да носят маски, но както виждате, голяма част отидаха на хоум офис. Така че да, когато не е необходимо, разбира се, хубаво кожата да диша, но няма някакви особено големи проблеми от този. Не сме и наистина виждали в практиката си. Честно казано, от началото на пандемията, какви ли не мнения се чуха за маските и прочие, включително сега новия дебат. Дали се ползват тези за многократна употреба или за еднократна употреба? Проблемът в еднократната употреба, доколкото разбираме, че те често се продават на бройка и не може да се разчита, че взимайки така, те не са в отделна опаковка, тя е стерилна. Ако пък е за многократна употреба, колко да се пере? Трябва ли да се глади? Това някакво значение има ли?
Ми общо взето, те са стерилни, тези, които са опаковани. Дори да не са съвсем стерилни, все пак ние не правим някакви инвазивни процедури да си сложим маска пред носа. Така че, както си слагаме шала, толкова, нали, стерилна трябва да бъде и маската. Разбира се, трябва да се пере, всъщност, ако се замърси и се носи нон-стоп. Нали, има хора, които наистина си слагат една маска в чантата и я ползват вече седмици и месеци. Да, действително, ако вече се замърси, може наистина да има проблеми, но това не би трябвало да се случва. Да, трябва да се изпира и хубаво да се изглажда. Да, това е вид и дезинфекция. Все така. И нещо друго, за да изчерпаме темата за маските, и наши зрители, особено тези, които имат алергии или пък са астматици, питат: има ли значение каква маска и трябва ли да сме особено бдителни и за навън или и за вътре? Сигурно и вие сте чували много често: не мога да дишам от тази маска. Плътността важна ли е за навън или в затворено помещение? Значи, тези маски, които са хирургичните, които са най-широко разпространените, в никакъв случай не пречат особено на дишането. Тези маски N95 всъщност повече, но те пък са направени доста ергономично, като оставят едно пространство пред носа. Тоест, аз лично съм непрекъснато с такава маска и не мога да кажа, че особено зле се чувствам от този факт. Те, разбира се, не е много приятно да си с маска, но като си има предвид алтернативата, все пак трябва да го понесем. Да, много често и това трябва да го казваме, защото в крайна сметка лекарите, както вие отбелязахте, медицинския персонал са с такива маски понякога много дълго общо време. Общо взето непрекъснато работим с такива маски и някак си се свиква. Мен ми се струва, че този плач срещу маските е малко прекален, като си има предвид какво ни... Като казвате хирургичните маски, тази, която вие показахте, нека отново да кажем... Тази не е хирургична. Да, и тази казвам, която вие показахте. Колко често трябва да се сменят? 2 часа чуваме, толкова ли е времето? 2-3 часа, да, защото тя се навлажнява. Така че по-добре ще предпазва, когато се... Но тези, примерно, могат да издържат и 12 часа. Дезинфектантите. Другото нещо, което много често вече присъства в нашето ежедневие. Тук какви проблеми може да отключи прекалената употреба на дезинфектанти? Да, това вече действително, защото аз ви казах, аз не съм видяла някой с контактен дерматит или с някакъв особен дерматит. По-скоро казах, при медицински кадри, дори от самото притискане има иритативни, просто има следи останали. Ние ги видяхме тези картини, ако си спомнят още от Ухан в началото на пандемията, следите. Но действително в практиката си почти не съм видяла проблеми от маски. Сега, че може някой нещо го раздразва, да, но всъщност много често виждаме проблеми от дезинфектанти. Тоест, някои хора се невротизират, те непрекъснато. Дори аз, когато преглеждам някой, той просто за примерно 10 минути престой в кабинета ми, няколко пъти вече се е дезинфекцирал. Нали? Не трябва да се стига чак до невротизиране, но естествено трябва да се мият ръцете и да се дезинфекцират. Това, за съжаление, премахва липидната мантия или този мазен слой на кожата, който е в някакъв смисъл протективен. Ние, когато останеме без този слой, почва да става раздразнима кожата и започва да се изсушава все повече и повече. Въобще всички тези дезинфектанти или спир, всичко това са такива дразнещи разтвори, които всъщност дразнат кожата. Затова е много важно след дезинфекция, всъщност след измиване на ръцете, се използват емолиенти или това са кремове, които да дадат влага и мазнина на кожата и да предпазват. Има медицинска козметика, така наречените биологични ръкавици. Тоест, когато се намаже човек с такъв крем, той може да издържи 10 измивания, без да се прекалено изсуши кожата. Това е нещо, което могат. Пак не са чак толкова чести алергичните контактни дерматити от дезинфектанти, колкото всъщност иритативните от наистина честото миене и дезинфекциране. Като казвате, че и сама наблюдавате колко често някои хора използват дезинфектанти, всъщност колко трае техния ефект върху ръцете? Защо постоянно някои хора го правят? Има ли смисъл от това постоянно да чувстваш, че нещо... имаш? Ими не, той трае доколкото всъщност, ако си попаднали вирусни частици, да го унищожат след това, примерно след 10 минути, най-вероятно, ако отново си нали, отново попаднат, пак ще. Така че по-скоро трябва да се прецени в каква среда си. И да не се пипат излишно повърхности, значи когато влезеш някъде. Всъщност маските всъщност и това правят, когато човек не... пръските не попадат по различни, примерно, пакети в магазина, тогава няма и особен риск. Затова е толкова важно да се... Иначе няма гаранция, че ако някой остави пръски пълни с вирус и ти пипнеш, нищо, че си дезинфекцирал преди 10 минути, нещата
ще се бъдат безопасни. То това притеснява и хората, които постоянно го правят, очевидно. А какво смятате за онези дезинфектанти, които хората сами си приготвят, със спирт, например, и всякакви други неща? Те допълнително могат ли да утежнят положението? Ами пак зависи от концентрацията. Не съм така запозната точно в какъв състав си правят сами концентрация. Но ако е много концентрирано, изключително дразнеш. Ако са примерно тези на основата на белина, също се дразнещи. И то не само за кожата, ами и за дихателните пътища. Дори имаше препорък, я още си спомня в началото на пандемията, да се внимава с такива дезинфектанти. Особено хора, които и без това имат. Има такава категория хора, които са с така по-висока реактивност на дихателните пътища. Много често съобщават, че качат в обществен транспорт, започва една поредица от кашица, дори до задък на налага се да слезат от превозното средство. Имаме голяма група в клиниката по алергология. Така отдавна сме специализирани в всички такива болести, които приличат на алергия, много често не са алергия. Това са да, тези чуваме. Хипер... Аз имам алергична кашлица, нали? Много да. Често. Напоследък. Много често всъщност кашлицата може и да е алергична, може и да не е алергична и ние точно това оценяваме и сега изключително много се засилиха тези оплаквания от свръхсензитивността на горни дихателни пътища, от непрекъснатите миризми, от непрекъснатите дезинфектанти, които се употребяват. И накрая, когато говорим за дезинфектантите и за помещението, което се дезинфекцират, трябва ли да мине някакво определено време, в което да влезем вътре, именно заради това, което казвате, за да не се дразни горните дихателни пътища от всички миризми? Именно, хубаво е да се проветри. Много е важно проветряването. Това съветвам и пациенти. Винаги стойте на отворени пространства, нали, на отворен прозорец, да има проветряване в помещенията. Това от една страна ще намали тези дразнещи ефекти от дезинфектантите, от друга страна ще намали концентрацията на вирусите. Най-опасно е в затворено помещение, особено малко помещение. Всъщност напоследък от пациенти и близки, които имам контакт, че ли най-много хора са заразени от семейни събирания, рождени или някакви такива, които събират много хора в малко пространство без проветряване. Благодаря ви за това, че отново го казвате. В крайна сметка и това си зависи от нас, да ограничим контактите и да не прекаляваме с нищо. Включително и с дезинфектанти, миене на ръце и прочее. Всичко в рамките на нормалното, защото прекалените неща никога не са добри. Да, и просто да ползват. Не е голям проблем след дезинфекция да се намажат с крем след това. Така ще се спаси кожата. Благодаря ви много. А сега, уважаеми зрители, продължаваме с една тема, която вчера разбрахте от новините по света и у нас. Едно ново предложение от Лекарския съюз. Поискаха повече аптеки да работят денонощно, а медикаменти без лекарско предписание да се предлагат за продажба и в хранителните вериги, денонощните магазини и други търговски обекти с непрекъснат цикъл на работа. Та за това ще говорим сега с доктор Гергана Николова от Българския лекарски съюз. Добро утро, доктор Николова. И преди да започнем нашия разговор, много ви моля да си завъртите камерата на телефона, т.е. самия телефон, за да ви виждаме добре. Точно така. Благодаря ви. Не ви чувам добре. Наистина ужасен звук. Аз ще се опитам малко по-високо да говоря и се надявам, че добре ще ме чувате вече. Така по-добре ли е? Надявам се. Не, ужасно е. Ужасно е. Нищо не чувам. Добре, ще се опитам да задам един въпрос, от който вие просто ще отговорите. Денонощни аптеки сега няма в много градове. След вашето предложение, мислите ли, че скоро ще бъдат разкрити такива? Не мога да кажа кога ще бъдат разкрити денонощни аптеки в много от населените места, където няма такива, защото това не е функция на Българския лекарски съюз. Това, което ние констатираме, е, че след 9:30-10 вечерта на човек му е много по-лесно да си купи презерватив, отколкото да си купи аналгин. Съгласете се, че отдавна се знае, че хората не боледуват като работно време. Поради тази причина има и непрекъснат цикъл на работа на лечебните заведения, но какъв е смисълът, когато ти излезеш от 9, 10, 11 или 12 с рецепта от лечебното заведение и няма къде да я изпълниш. Това се явява сериозен проблем за пациентите, които от един определен момент нататък не могат да изпълнят рецепта. Да кажем, че не могат да си купят един обикновен аналгин, ако имат висока температура. Не могат да си вземат най-елементарните лекарства, поради това, че населеното място не работи нито една аптека, да кажем, след 9 часа вечерта. Това е проблем за нас, това е проблем за пациентите, защото е видно, че и се знае, че лекарства, които не се приемат, не действат.
Да, но това предложение идва в момент, в който дори има зелени коридори за пазаруване от аптеки. Тоест, от едната страна е едната крайност да работя денонощно, от другата страна е ограничението в определени часове изобщо да се пазарува за определени хора. Да, съгласете се, че в този момент 50% от работното време на аптеките не могат да влязат пациенти под 65 години. Имайки предвид, че това е и работещото население, той е силно ограничено във времето, в което ще може да влезе. Подкрепяте ли тази мярка? Трябва ли да продължи нейното действие? Вижте, всяка една мярка, която пази пациентите над 65 годишна възраст, за нас е добре дошла, защото се знае, че това е основната рискова група. Да, те трябва да бъдат по някакъв начин защитени, включително и с това да им се създаде коридор, когато, ако те желаят, само те, само тогава да са в аптеките и в магазините. Знае се, че младите хора обикновено боледуват болестта, в някои случаи безсимптомно, само с загуба на обоняние или само с лека болка в гърлото, и контакта с възрастните. И съвсем наскоро имам такъв случай на пациент, който е на 80 години, заразил се с дъщеря, от дъщеря си, която живее, която е приела, че това, което през тя преминава, това безсимптомно леко дръщане в гърлото, не е проблем, но тъга баща е с COVID-пневмония в сравнително тежко състояние. Що се отнася пак до организацията на това ваше предложение, ще го питам. Как го виждате лекарства или подобни да се продават в хранителни магазини и вериги? Там контрола кой ще го осъществява и достатъчен ли ще бъде? Въпрос за медикаменти, които се отпускат без рецепта. Това да има един щанд, където да можеш да си купиш Налгин, например, за да можеш да си свалиш температурата, да си вземеш някакво мазило, защото имаш много силна болка в кръста. Това съществува в много от европейските държави, в хранителните магазини, в веригите, които работят до по-късно или работят денонощно, да има щанд, където да се отпускат медикаменти, които не са под лекарско наблюдение, които не са с рецепта, за които не се изисква прескрипция, да са назначени след преглед. Говориме за такива медикаменти. Естествено, това, което се отпуска с лекарско назначение, това, което се отпуска с рецепта, ще се отпусне от фармацевт в аптека. Искаме да има разделение. Нормално е. Това, което е с рецепта, ще се получи в аптеката. Но имате 40 градусова температура или 39, или детето ви е с висока температура, и какво ще му дадете вие в 10:30 вечерта, ако не можете да купите от никъде? Не може да му свалите температурата заради един антипиретик, който не може да закупите от никъде. Срещате ли разбиране от държавата, от институциите, от хората, които трябва да разрешат подобно нещо след вашето предложение от вчера? Нашето предложение от вчера, те първо ще видим каква е реакцията на институциите, но ние мислиме основно за пациентите си. И ако институциите мислят също като нас за това как се чувства един човек 12 часа вечерта, когато не може да вземе антипиретик, за да свали, например, температурата, мисля, че ще мислят като нас. Да. Защото на мен лично ми се е случвало в провинцията да не мога да купя нещо на дъщеря си, сравнително елементарно, по простата причина, че няма работеща аптека след 12. На всички ни се е случвало най-вероятно поне веднъж нещо подобно. Моля ви накрая за кратък коментар за това, кога най-накрая ще има електронните направления, за които толкова много настоявахте. За PCR-тестове говоря. Информационно обслужване е създало електронното направление. Друг е въпросът, че все още няма на пълно разбиране между Националната здравноосигурителна каса какво и как ще се случва с тези електронни направления. И в предишно интервю казах, че сме безкрайно изненадани от това, че ще се сложат лимит на изследванията, които касаят COVID-19. Изследване за PCR, за антигенен тест, за рентгенография, за пълна кръвна картина. Съгласете се, че никой в този момент на епидемия и на разрастване на заболяването не може да каже колко пациенти биха могли да минат през даден личен лекар с такива оплаквания, и абсолютно безумно като идея да сложиш лимит на тези изследвания и на тези необходими диагностични процедури, които трябва да се извършат, защото аз не мога да знам. В момента наблюдавам 36 пациента с COVID, на колко от тях ще се наложи да се направи рентгенова снимка поради влошаване. Никой не може да знае това нещо, и поставянето на лимит и ограничение
ще доведе до тежки рестрикции по отношение диагностиката на пациентите. Всеки един, който си е платил здравните осигуровки, в този момент трябва да има правото да разчита на това, че ще получи безпроблемно, когато му е необходимо, консултация и изследване. Благодаря ви много за това включване. В деня започва доктор Николова и тук говорим за срокове. Надяваме се, че те ще бъдат съкратени и бързо ще се стигне до това решение. Сега след прекъсването продължаваме темата за COVID-19 с поглед в някои от най-критичните болници, там където има недостиг. Останете с нас. Днес екипи на две частни здравни заведения в Пловдив започват работа в първата в страната COVID-болница. Това е общинската болница Свети Мина, която вече седмица приема само пациенти с коронавирус. Преобразувани ли са всички отделения в лечебното заведение? Достатъчен ли е медицинският персонал? Достатъчно ли е оборудването? Все въпроси сега към Златка Далчева. Добро утро! Добро утро, колеги! Преобразуването на болница Свети Мина започна още от 9 ноември, когато бяха разкрити първите 22 легла в преобразуваното кардиологично отделение, в COVID-отделение. Два дни по-късно нови 30 влязоха в употреба. По предварителен план на областния кризисен щаб до края на миналата седмица, тук в Свети Мина трябваше да бъдат разкрити 150 легла. Изпълнили се този план? Въпрос сега към професор доктор Петър Петров, който е управител на болницата. Добро утро, професор. Добро утро. Болницата е преобразована. Само да ви коригирам. Кардиологично отделение за сега остава, тъй като то е изключително важен помощен сектор за лечение на болните с COVID. Всички останали легла, 90, които бяха по план, са преобразувани, готови, приемат пациенти. Работили сме и събота, и неделя, за да окомплектуваме всичко необходимо, заедно и с кмета, и с директор на дирекция здравеопазване. Към момента тези 90 легла са напълно функционални. Очакваме също много важната ни подкрепа от кадрови ресурси от областния щаб, за което благодарим предварително. Казахте 90 легла, вече са готови в употреба. Всички ли в момента са заети? Не, в момента имаме 50 свободни легла, което ни дава така един глътка въздух, да бъдем спокойни и да не бързаме в разкриването на останалите 40 легла, които можем да разкрием. А те в кои отделения ще бъдат, щом запазваме кардиологично? Целият пети етаж на болницата, бившия COVID сектор с 30 легла и хирургия с 13 легла. Откакто болницата вече има нови функции, от миналата седмица до сега увеличи ли се приема на пациенти с коронавирус и с колко процента, ако можем да кажем? Да, приема се увеличил с над 45%. Ако имахме, неправилно се каже, приемът е с над 80% от 20-25 пациенти средно, имаме 45 пациенти. От днес в подкрепа на екипа тук влизат екипи на две частни болници в Пловдив. Така колко всъщност става екипа на Свети Мина? Става от 10 лекари и 15 сестри, което е напълно достатъчно да покрие минимума за тези 90 легла. Пак казвам, на 90 легла са 22 на един етаж и 68 на другия, който е цял обширен етаж. Там трябва да бъде по-добре подсигурено, но към момента разполагаме с необходимия екип, заедно с колегите доброволци, които... Колко са те? Доброволците за сега са 5 човека, стажант лекари и студенти по медицина. Имаме възможност да се запознаем с един от доброволците. Здравейте, представете се на зрителите на БНТ. Здравейте, добро утро на всички зрители на БНТ. Казвам се Мария Бончева и съм стажант лекар, 6-ти курс от университета. Защо откликнахте на този апел да помогнете на Свети Мина?
Когато разбрах за апелът на целият екип на болницата и на професор Петър Петров, просто нямаше как да не откликна. Така го почувствах, затова уча цели 6 години да помагам на хората. Така се чувствам полезна и мога да кажа, че досега не съм се чувствала повече лекар. А с какво помагате в отделението? Какви са вашите функции? Моите функции включват помагане в работата на сестрите, подготвяме лекарства, помощ в документацията, помощ при прием на пациент при самия преглед. А колко вече дни сте тук? Вече втора седмица. Благодаря, успех ви пожелавам. Професор доктор Петров, това е добре, че има доброволци. От вашия екип, от Общинската болница Свети Мина, всички ли хора обаче останаха? Всички ли медици? За сега нямаме декларирани оставки. Има част от колегите, които са в болничен, има колеги, които са в рискова възраст или с придружаващи заболявания, които няма как да ги ползваме. Това наложи и викането на доброволци и екипи от други болници. Ще ви стигне ли обаче бюджета за този допълнителен ресурс на Общинската болница? Трудно е да се направи разчет. Надявам се на предоговаряне на обемите ни от касата, тъй като това ще доведе приема на тези пациенти, ще доведе до по-голям наплив от предварително заложение на пациенти към клиниката. Освен това, трябва да направим и допълнително финансово стимулиране на хората, които работят на първа линия. Това беше призив и на областния кризисен щаб към общинските съветници. На 18 ноември предстои сесия. Очаквате ли общинските съветници да приемат такова решение за допълнителни възнаграждения? Сигурен съм, че ще ни помогнат. Тук използвам момента още един път да адмирирам и община и държава, които работят като едно в момента и ни помагат всячески да излезем от кризата. Тоест всички сме в една лодка, нашия враг е коронавируса и пандемията, която трябва да се справим с нея. Само последно да уточним нещо. В началото казахте, че разполагате с един респиратор. От областния кризисен щаб казаха, че повече не ви е необходим, защото тук няма да има тежки случаи. Така ли е? Няма тежки случаи в Свети Мина? Така е. Единият респиратор, който имаме, е за оказване на първа помощ на човек, който се е влошил. За съжаление, никога не можем да предвидим кога е един средно тежък случай. Може да стане тежък, това може да стане в рамките на 30 секунди. Тогава търсите помощ. Тогава търсим помощ. Това също е добре координирано. Имаме вече определена болница, към която категорично насочваме пациенти. Надяваме се и там да има места, разбира се, когато се наложи. Благодаря ви много за това. Успех ви пожелавам. Само да напомним, че всъщност превръщането на Свети Мина в COVID-болница тук в Пловдив се наложи заради повишаващите се случаи на пациенти с коронавирус в региона и заради необходимостта от нови легла. Те първа ще се правят анализи дали Свети Мина е благоприятствала върху по-добрата обстановка тук в региона. Благодаря ти, за да имаме пълния поглед. Сега набързо ще отидем и в Свищов, защото знаете, там също се оказа, че няма достатъчно медицински персонал, който да се грижи за пациентите с коронавирус. Мирела Дончева сега с акцентите. Здравей! Добро утро! Тежка е ситуацията в Общинската болница в Свищов. Пациентите с COVID-19 тук непрекъснато се увеличават. Легла има възможност за разкриване на още отделения, в които да се приемат пациенти с симптоми или с доказани проби за коронавирус, но оказва се, няма кой да поеме грижите за пациентите. Както знаете от новините от миналата седмица, тук в продължение на около 7 дни единствен доброволец беше кмета на града, който в петък също даде положителна проба за коронавирус и в момента е в добро общо състояние в домашна изолация. Вчера се наложи да се самоизолира и управителят на болницата, който също е проявил симптоми на заболяването. А междувременно в COVID-отделението останаха да се грижат кинезитерапевт, рехабилитатор и медицински сестри, които са командировани от другите отделения. Вчера за кратко на помощ тук пристигна лекарка от Павликени, която заяви готовност да дава дежурства в COVID-отделението на Свищовската болница, когато
почива от болницата в Павликени. Всъщност, оказва се, че лекарите, които работят в различните отделения тук, отказват да влязат в специализираното отделение, като според мотива на повечето от тях е това, че са възрастни и евентуално влизане в COVID-отделението крие рискове за тяхното здраве. Вчера през целия ден се опитахме да потърсим и тяхната гледна точка. Поканихме ги и тази сутрин да участват в това пряко включване. Но както виждате, никой не пожела да застане пред камерата ни и да разкаже всъщност какви са притесненията им, за да се запознае с критичната ситуация в болницата в Свищов. Късно с нощи тук на място пристигна и министърът на здравеопазването, като по думите му едно от реалните решения на проблема, което би могло да подейства още през тази седмица, е това да влязат тук лекари, стажанти, студенти по медицина и специализанти, като той допълни, че има уверението от местната управа, че за всички тези хора, които изразят такава готовност, ще бъдат подсигурени жилища, в които да бъдат настанени, и тъй като те ще работят на предния фронт, на първа линия, ще получат и допълнителното възнаграждение от 1000 лева. Вчера в късния следобед и от БСП заявиха, че ще изпратят депутатите от тяхната парламентарна група, които са лекари, към болниците в Свищов и Шумен, тъй като знаете, че и ситуацията в шуменската болница е доста сериозна. Така че днес се очаква тук да дойдат двама от тези лекари. Ние продължаваме да следим ситуацията. Точно така, Мирела, благодаря ти за това обобщение. Продължаваме, разбира се, в новините по света у нас да следим тази ситуация. Тя е показателна и не единствена, за съжаление. В други градове на страната също виждаме подобни проблеми. Продължаваме сега разговора за здравната криза, свързана и с COVID-19. Кои са проблемите, кои са решенията според Петър Москов, който е бивш министър на здравеопазването и сега мой гост. Здравейте. Здравейте на вас и на вашите зрители. Как държавата според вас се справя с тази криза COVID-19? Видяхме с вас тези преки включвания, които илюстрират ситуацията до някъде. Разбира се, че в момента някакси фронта изглежда като в болниците, само че нека да не оставаме с впечатлението и освобождението, че това е криза на здравната система или проблем на здравната система. Това е проблем на цялото общество и всъщност проблема ни е, че нашето общество е буквално по средата, на 50% разделено на две несъвместими гледни точки по въпроса. Едните, които са дълбоко притеснени от това, което се случва, и другите, които буквално отричат съществуването на каквато и да било заплаха. Кой ги раздели? Раздели ги невъзможността управлението да формулира консенсусен съгласие и дневен ред, по който всички да се обединим. Някакъв базов минимум от неща. Само управлението, като в момента имате предвид управляващи или опозицията също действа? Опозицията също. Знаете ли, ако... И това не е въпрос на общи приказки, които да си говорим с вас. Наистина, първото нещо, което трябва да направи на добро управление, е да формулира ясни цели и ясен план, около който да има някакво основи на съгласие в обществото. Във всички положения, и политическо, аз за това ви питах, в едното и в двете, които да дадат на мен, на вас, на хората ясен път, ясна цел, ясно спокойствие, че има план и че голямата част от общество се обедини около конкретни неща, които трябва да правим, за да не стане много лошо. Е, това не се случи. Не се случи първо заради невъзможността на управлението да го направи, второ заради огромното желание на опозицията да паразитира върху страхове. А ако вземеме... Пак не отклонявам темата, но без това нещо всичко останало е следствие. Това, което виждате, и то ще задълбочава. Ако вземем за такъв гротескен пример за това как една здравна криза в последствие икономически се използва за политически цели, това беше голямата политическа кампания в Америка, която свърши преди една седмица. Ако вземем тези две страни, които едните паразитираха върху страха за хляба, а другите върху страха за здравето, и го пренесем това на българска почва, сега в момента ще видим, че господин Борисов и управлението избрало да играе ролята на Тръмп. Опозицията много си иска да играе ролята на другите, които паразитират върху страховете за здраве. Той у нас това обаче избори. Означава, че и управление, и опозиция взимат страна в общественото разделение. А не слагат на мен, на вас, на всички базовите правила да му се не види за консенсуса, по който трябва да живеем. Защото този вирус е тук, за да остане. Магическите представи от лятото, в които и управление и опозиция се обвиняваха в различни неща,
Те говорят за лоша преценка за реалността. Не може по приказен начин нещо е така, няма го изведнъж, при положение, че целият свят е залят. И затова, пак казвам, първата стъпка е това, базов консенсус. Ние не можем да си позволим повече национален локдаун, нито икономически, нито психически. Затова и управление и опозиция не да ходят в болницата, а да гласуват извънредните правомощия на министъра на здравеопазването, за да може да се прави с тая работа. Апропо, отварям скоба, честно прави на Коста Ангелов, че обикаля навсякъде и се опитва да запушва с гърдите си тия дупки, само че това не е усилие за един човек. Аз не виждам друго усилие какви в прегнато и от управление, да му се делегират. Категорични правомощия да може да управлява здравната система с собствени решения и да може да възлага на всички лечебни заведения в извънболнична и в болничната помощ конкретни задачи, конкретни ангажименти, конкретна промяна в приема. Няма законовите правомощия за това. Той се опита, задължи всички болници съседи си колко легла. Частните болници се включат. Ще ви кажа каква е конкретната картина. Така че консенсусът е такъв. Не може да има нов национален локдаун. Не може да си го позволим. Затова целта трябва да бъде запазване на социалната и икономическа активност, без да има претоварване на болничната система. Защото това е късото звено. А за тая цел трябва да има ясна поредица от мерки и ясни параметри, които да следваме. Е това аз не го виждам седми месец. Управлението говори за планове, опозицията говори за планове. Апропо, КОД, партията, на която съм председател, май месец входира в Министерството на здравеопазването такъв конкретен план и за здравната система и за мерки. Дали те са чути или не, може да прецените сами. Но, хайде, за да бъдем полезни на вашите зрители, да кажем какво считам, че трябва да се направи. Първото нещо е наистина да има ясно разработени регионални планове, които да са свързани с регионалната обстановка, а не с някакви формални параметри. Ще ви дам три примера. В София имаме заболеваемост над 1000 на 100 000. Същата заболеваемост имаме в Габрово над 1000 на 100 000 и имаме заболеваемост от почти 500 на 100 000 в Шумен. И виждате, че един такъв формален параметър колко на 100 000 не говори нищо, защото в Шумен, както каза вашата колежка преди малко, е катастрофа при половината по-малко ниво на заразяемост, отколкото в Габрово. В Габрово някакси хората успяват да се справят с някакви мерки в момента. Нали, оперативните щабове там също са натоварени с тази цел натоварени да локално да решават отново проблема. Казвам, това е формално и фалшиво изпълнение на някакви параметри. Параметрите трябва да са съобразени с възможността на болничната система в региона да поеме определен брой натоварване. И мерките в региона трябва да бъдат съобразени с това. А не с нещо, което е казал Европейския съюз, 1000 на 100 000, за да може да излезе някой много умен човек и да каже, ние пък са българите, няма ги пускаме във Франция, защото много голяма зараза. Нали? Ние трябва да имаме смисъл, разум и причина да въвеждаме определени мерки и хората предварително трябва да знаят при какви нива са въвеждани те. А нивата на това въвеждане на мерки трябва да бъде съобразено с единствената цел. Възможността на здравната система в региона в страната да поеме това нещо. Но то здравната система вече е подложена такъв натиск, че каквото и да се направи ще така е доста трудно. Така е. Нека да кажем, защото още сме на входа. Какво може да се направи? Какво да правим като мерки? Тоест, едното е наистина преработването на тези регионални планове и оповестяването им на хората. Финансови мерки, които да влизат веднага, ако трябва в Шумен днес да има нещо различно като ниво на спиране на икономика. Второто нещо, задължително, трябва да вземем, говорим още за входа на системата, натоварването, което идва и накрая излиза по този начин в болниците и тези тъжни картини, които гледат вашите зрители. Трябва да вземем пример от Словакия. Единственият начин, при положение, че сме наясно, но това някой трябва да го каже, не да взема страна, паразитирайки върху страхове, че няма да имаме нов национален локдаун и трябва да следваме определени правила, за да може да продължим да живеем с това. Не, и сега го чуваме, че няма да има локдаун. Аз не съм чул национален план, който да казва не въвеждаме нов локдаун. Мерките са едно, две, три. Ако те се повишат на регионално ниво, там става това, тук става това. И поне нивата, на пресконференциите да на щаба чуваме подобни неща. Друг е въпросът дали всеки път не се съмняваме. Отварям скоба, защото наистина мисля си, че по-полезни бихме могли да бъдем на вашите зрители, ако кажем какво според мен трябва да се направи, но това, което гледах миналата седмица на заседание на Министерски съвет, господин Борисов, който седи между министъра и друг лекар, който има отношение към тези неща. Единият каза, не трябват никакви мерки, другият каза, трябват мерки. Това е олицетворение на начина, по който не бива да се случват нещата. Защото това на мен ми говори за разделение. Това на мен ми говори като за измиване на ръцете и опит през социология да видим кои са повечето. Тия деца ги е страх за живота или за хляба и да вземем тяхната страна. Проба грешка, казвате, така ли? Не проба грешка. Политическо паразитиране върху проблем, върху който трябва да се търси национален консенсус на добро управление. Това, което трябва да се направи, за да се намали тежестта на входа,
т.е. количеството на заразяемите, без да влизаме в затваряне по къщите, е това, което направи Словакия. Т.е. масово тестване. Вече имаме на разположение бързите антигенни тестове, които за разлика от тези глупости през март месец, които не даваха никаква точност, с доста голяма, близка до тази на PCR изследванията, могат да дадат резултат, аз или вие, заразени сме в момента или не. И това какво ще ни помогне? Това и няма ли да е моментна картина, твърде кратка моментна картина? Тя е моментна. И за това една държава, която достига определени нива на заразяемост, твърди и мога да го докажа, че за България това може да бъде разчетено през параметрите на постъпването в болница от COVID. В момента, в който достигнаме до 10 000 легла в болниците, запълнени с пациенти с COVID, трябва да се премине към масово тестване. Ефективният общ обем от моя гледна точка около 4 милиона българи, това струва около 60 милиона. Карантинираме тези, за 14-ните получават болнични, не са ощетени и всичко останало, и се освобождаваме от възможността всеки ден тази зараза от безсимптомни носители да бъде разнасяна. Това направи Словакия и 10 дена след това заболеваемостта и заразяемостта спадна видимо. Дали това ще е дългосрочен процес, е отделен въпрос. Но ниво, в което се прави това нещо, ясен финансов разчет и логистика, как държавните и общинските институции могат да гарантират това масово тестване с антигенни тестове. И сега, ако това са мерките на входа, ясни параметри, какво правим на регионално ниво, съобразени с възможностите на здравната система на това ниво и масово тестване при достигане на определени нива на болнична заетост, какво става на изхода в болниците? Една война, и това много държа да го кажа и на вашите зрители, и на хората, които отговарят за това нещо. Една война, защото здравната система е война, обществото някакси не е. Тя не може да бъде спечелена, ако използваш в нея само трите си елитни дивизии. Тя може да бъде спечелена, ако вкараш цялата армия вътре. Тоест, ако цялата здравна система, от личните лекари, през извънболничната помощ специализирана, през болници, през различни видове структури, не бъде ангажирана в този процес. Не е ли ангажирана сега? Не е ангажирана. Кой не е? Нека да ви кажа, защото започнахте оттам. Има заповед на министъра от преди близо две седмици. Затова 50% от легловата база в болниците да бъде обособена за приемане на COVID. Твърдя и мога да го докажа, че в София, където има 70 болници, повече отколкото в цяла Австрия, има 4 болници, които са изпълнили това нареждане на министъра. Това са Пирогов, Света Ана, Белодробната болница и Първа градска болница, вероятно в някаква степен военните, но там винаги е особен режим във връзка с други техни ангажименти. Да, но ние също ще видим един протест. На някои места се появиха такива протести от отделения, които се открива като COVID отделения. Знаете ли, ако някой иска да протестира, то може да го прави на улицата, а не в болницата, която е предназначена за лекуване. Когато една болница не може да поеме нуждата от лечение моя, ваше, на ваши оператори, на вашите зрители, то от такава болница няма нужда. Разказа за това, че нямало сестра сега или нямало лекар сега, той не е бил различен и преди това. Въпросът е колко е във вреда на другите пациенти. Ние ще видим сега в онкоболницата, например, има такова недоволство. Ако има онкологичен пациент с COVID, къде предлага някой, който след малко ще ви разкаже да се лекува той, освен там, където основната му терапия може да бъде съчетана с лечението за COVID. Къде, ако една родилка, която ще ражда други ден, има COVID, къде може да бъде лекувана, освен в гинекологията, в родилното, където ще ражда? Къде, ако един пациент с друго специфично заболяване, може да бъде лекуван, ако не там, където извън терапията за COVID може да не бъде изпуснато основното му заболяване? Така че аргументи за едно или второ може да намерим много. Това, което трябва да направи министър, е наистина да изиска с цената на залога за оставката си извънредни правомощия, за да може да възлага функции на всяко едно лечебно заведение в страната. Доколкото вече нещата са извън възможността в планов порядък да се случва нещо, твърдят, че в следващите дни, и то през тази седмица, в София големите болници, и частни и държавни, те с над 300 легла, трябва да бъдат обособени като болници, които да приемат само COVID. Следващата седмица това ще бъде късно. Финансов или кадровия проблема на финала на нашия разговор? Проблема е структурен, проблема е като възможност за общи решения. Вие говорите за болнична система. По принцип, да. По принцип е липсата на възможност за отстояване на ясна позиция и на търсене на консенсус, а не на извличане на политически дивиденти. Питам ви за финансово, защото се оказа, че когато има някакъв финансов стимул, се намират и доброволци, намират се и лекари, когато пък няма такъв, няма толкова. Вижте, ако сме наясно, но това е пак част от консенсуса, която политическите фигури, които водят държавата, трябва да изведат.
Аз го казвам като председател на партия, но аз не управлявам държавата. Ако сме наясно, че не можем да спрем, защото икономиката и психиката ни ще рухне, ще се разпаднем като общество, тогава трябва да е ясно, че целият финансов, кадрови, структурен и нормативен ресурс трябва да бъде осигурен на системата на здравеопазването. Защото един лев, даден допълнително извън нечия бюджетна сметка в системата на здравеопазването сега, ще спести хиляди левове от затварянето на определено предприятие, на училища или на нещо друго, защото трябва да бъдат наложени мерки или защото хората изпадат в паника от това, което виждат, слушат, включително и нашия разговор и се самоизолират. Ето това е държавническото. Другото е, дайте да дадеме. Моля ви, с да или не, като казвате всичко това, достатъчно ли са парите за до година за здравеопазване? В тази система, структурирана по този начин, на която винаги на определено предизвикателство отговарят тия болници, които ви изборих и още няколко, те никога няма да бъдат достатъчни. Добре, благодаря ви много за този разговор. Но това е стратегически разговор, на който сега не му е времето. Сега е въпроса да се гарантират ясните правомощия на министъра, смисленото финансиране и тежки санкции върху тия, които не го изпълняват. Следим всичко това, което казахте, дали ще бъде изпълнено, защото, както казах и по-рано в нашето предаване, тук въпросът вече е и за срокове. Кога нещата трябва да се случат, защото нещата наистина не са доста добре. Отново твърдя, че тази седмица няколко големи болници в София трябва да бъдат изцяло ковид болници. Слагаме много точка на този наш разговор и каня отново. Благодаря ви. Новините в 8, веднага след това с още интересни теми, включително и футбол. Останете с нас. ГЕРБ се отказва от намерението си месечните детски надбавки през следващата година да са без доходен критерий за всички семейства. Обратът идва с промени в проекта Закона за държавния бюджет преди обсъждането му на второ четене, внесени в последния работен ден. Това предизвика напрежение в управляващата коалиция. От ВМРО реагираха с остра декларация и заплашиха да не подкрепят текстовете при обсъждането на бюджет. Именно за това сега ще говорим с депутатът от ВМРО Искрен Веселинов, който е на пряката ни линия. Добро утро, господин Веселинов. И така, добро какво утро се случва? Защо е този рязък завой сега? Аз не знам какво се случва, тъй като тази идея български деца да получават детски надбавки беше една от най-позитивните, мога да кажа, идеи в рамките на този бюджет. Ние горещо я подкрепихме. Тя мина през Министерски съвет. Накрая ще Министерски съвет е органът, в който са представени всички политически формации, участващи в управлението. И някак си без да бъде питан никой, между първо и второ четене, група депутати решиха да, от ГЕРБ, разбира се, решиха да пренаредят нещата. И аз ще си позволя да ви поправя, ние не заплашваме, че няма да подкрепим. Ние категорично казваме, че няма да подкрепим. Нещо повече, ние сме внесли вече такъв текст за поправка на закона, който, при който изобщо да отпадне подоходния критерий. Но господин Веселинов, сега какво се оказва, че както бяха обещавани едни пари на различни хора, браншове, сектори, сега трябва да се вземат от друго място, за да има за тях. Говоря за полицаи и лекари, които впрочем излязоха вече с декларация, че не са съгласни с такова противопоставяне в обществото. Ами логично е да не са съгласни, защото всъщност тяхните деца са тия, които няма да получат детски надбавки. За пореден път се връщаме в тази обречена парадигма, която от 15 години се, в която от 15 години се върти, в която пари има само за децата на маргиналните слоеве и на тези, които крият данъци. Какво ни се предлага в момента да вземат, въпреки че се повишава все пак, нали, нека да го отбележим това, граница на подоходния критерий, да вземат детски тия, които имат доход на член от семейство 510 лева. Тоест двама работещи с едно дете, при ако вземат една доста малка, мога да кажа, заплата от 800 лева, изпадат от подпомагането. Ами, нека дайте да, ако говорим за някакви граници, нека да вземем прямо средния доход като такава граница. Ако имаме двама работещи с по 1000 лева, колкото е средната заплата, нека прямо граница да бъде от порядка на... Но вие знаете, че още когато беше така предложено това нещо, веднага имаше хора, които казаха, те без това тези 40 лева не са кой знае каква сума, не трябва да се дават на всички, а само на онези, които имат нужда от тези пари. Ами това е изцяло погрешният подход, защото тези пари са всъщност един от малкото ясни знаци на обществото за подкрепа на раждаемостта. Всъщност ние казваме, подкрепяме маргиналната раждаемост, не подкрепяме социализираната, нормалната, образованата, грамотната раждаемост, която е важна за държавата.
Това казваме с тези с това действие. Не, по принцип, нека да не така, как да кажа, да не обобщаваме такива и да не даваме такива твърдения, защото има много семейства, които имат нужда от тези пари и такива, които нямат нужда от тези пари. Просто зависи от доходите, разбира се, във всяко едно семейство. Ама моля ви за тези, които нямат нужда от тези пари, те няма да си подадат заявлението, че искат подобна подкрепа и те няма да получат подобна подкрепа. Така че това е просто, нали, един нонсенс, един довод, който не важи. Тогава аз пак ви питам, има ли достатъчно пари за следващата година за всички? Защото пак казваме, трябва да бъдат увеличени едни заплати, например на лекари и полица. Откъде да дойдат тези пари? Откъде могат да бъдат спестени, ако не от детски? Смятам, че най-малко трябва да се пести от детски. И най-малко трябва да се пести от политики, които поощряват демографското развитие на държавата и са инвестиции в нейното бъдеще. По отношение на решенията, които са възможни, те са две. Едното е просто да падне тавана, т.е. ограничението, подоходното ограничение за получаване на детски. Втория вариант е да применим към нещо, което ВМРО многократно е предлагало, внасяне подобни законопроекти, така нареченото семейно подоходно облагане и тези пари, които в момента се получават като помощ от държавата, биха могли да се възползват родителите с данъчно облекчение да ги получат, когато купуват данъчната си декларация в следващата година. Подхода не държим непременно на единия с оглед на ограничен бюджета, но държим на това всяко българско дете да получи държавна подкрепа. Господин Веселинов, като депутат от управляващата коалиция, ви питам как се чувствате, когато за пореден път разбирате за нещо толкова важно от медиите, доколкото пък ние разбрахме, че така е стигнало до вас? Ами като депутат преди всичко от ВМРО, защото това е политическата сила, която ме вкарва в парламент, аз не се чувствам добре и не смятам, че това е начин за диалог в една коалиция. Нещо повече, мисля, че това е един от многото примери как не се прави политика и как не се изграждат отношения. И това е поредния пример за неразбирателство в коалицията, така ли да го разбирам? И това е поредния пример за неразбирателство. И тогава? За, как да кажа, изцяло сбъркани приоритети. И тогава какво от тук нататък? Вие ще останете ли до край в това управление? Това управление не остана твърде много, за да излезем от него, но във всеки случай, както виждате, ние си защитаваме позициите, които винаги сме защитавали и по никакъв начин не смятаме да правим компромис с тях. Но по тази тема компромис възможен ли е? Все пак, вие сте по-малкия коалиционен партньор. По тази тема за нас има един акт на съгласие на коалицията, който е гласуването в Министерски съвет. Оттам насетне някой, ако иска да променя нещо, както е решила госпожа Менда Стоянова и група народни представители, да бъде така добра да събере коалиционен съвет и този коалиционен съвет да се произнесе тя ли е права или ние сме прави по вижданията, които развиваме. Вие наистина ли мислите, че госпожа Менда Стоянова самостоятелно е взела това решение? Не мисля, но това е реда в коалицията. Да, и пак ви питам, мислите ли, че не е консултирано с министри, с министър-председателя? Във всеки случай не е коментирано и консултирано нито с министри от нашата квота, нито с органа, който е легитимен и който би следвало да вземе по един такъв важен въпрос решение, който е съвета на коалицията. Ако в крайна сметка не подкрепите това предложение, се окаже, че няма откъде да дойдат увеличенията на заплатите на полицаите, какво? Аз не бих влязал в тази риторика и не бих влязал в това противопоставяне, което колегите от ГЕРБ не знам защо решиха да го използват между деца и родители. Така че нека не гледаме на парите за деца и парите за полицаи. Тогава, когато се търсят решения, винаги се намират, но тогава, когато се импровизират решения, много често те са погрешни. Благодаря ви за това включване в деня започва. В общи линии това е позицията и на синдиката на полицаите. Не бива да има такова противопоставяне в обществото. Така че ще видим как ще се развие и тази тема. В крайна сметка нека да припомня, че става дума за около 40 лева за първо дете. Така че достатъчно малка е тази сума, ако я погледнем само нея, да изобщо да се водят и такива дебати. Продължаваме да следим, разбира се, тази тема в продължение в новините по света и у нас. А сега към нещо, което ви обещах още от самото начало на нашето предаване, особено важно за онези от вас, които се интересуват от футбол, а до неотдавна това беше голяма част от българското общество, дали е така сега, не знам. Разбрали сте, конгрес на БФС на 11 декември няма да има, тогава трябваше да бъде избран и новия президент на футболната ни централа. Очаквано или не е това решение, какво от тук нататък?
кой и как управлява българския футбол. За това ще говорим сега с Йордан Лечков. Добро утро. Добро утро. Здравейте. Здравейте. Хареса ли ви мача вчера, да започнем с това? Общо взето, като игра, се представяха момчета добре, но резултата не е задоволителен. Наистина ли като игра ви хареса? С оглед на това, което имаме, с което разполагаме, има доста контузия, има заболели от COVID. Затова го казвам, с оглед на това, което се разполага в момента. Добре. Това казват и треньорите. Ще поговорим с националния отбор малко по-късно, но нека наистина с по-общата и важна тема, свързана с бъдещето и на управлението на БФС и изобщо на българския футбол. На автопилот ли е сега всичко? Не, аз не смятам, че е на автопилот, защото трябва с оглед на всичко това, което се говори да се случва в държавата. Все пак ние сме една организация, която се гласува точно по това време. Ние предната година по това време сме гласували бюджета на Футболния съюз. И се работим по тази програма. А сега? По същия начин. Затова го казвам. Все още ти първа предстои за следващата година. Така или иначе да се коментират, да има изпълком, да се коментират всичките тези цифри. И мачовите са ясни, така или иначе, които предстоят за напред. Добре, кога ще има конгрес? Аз, ако се сещате, самото начало казах, че на първото, което е тази оставка беше неправилно поискана и неправилно подадена. И за мен... Оставката на Борислав Михайлов. Да. И за мен тази тема продължава да се стои на това ниво. Мисля, че се сещате и сме говорили тук в това студио с вас. Бих добавил към това, че не виждам нищо лошо да има кандидати, но сега е момента да видим, ако наистина има кандидати, да видим каква има програмата, какво по-различно, защото ще ми позволите да отворя една скоба, да говоря в лично, така, лично аз да си кажа това, което виждам и разбирам. Има доста, да речем, недоволство. Ние обрахме целия негатив на всичко това, което се случва. Но във футбола, както и в другите неща, които вие говорите от сутрин до вечер, както се казва, нещата няма как да се случат от днеска за утре. Но това е въпрос на години управление. Именно, да. Речков, не от днес за вчера. Точно това исках да добавя. Значи, Футболния съюз, винаги го повтаря, може би съм втръснал на хората и на вас, но ние нашите задачи си ги вършим. Осигуряваме бюджета. Това, което съм го казал, да не го повтарям. А отговорността бих дал един пример. С една Македония, да речем, която се класира сега в момента за Европейска. Големите чувства имаше в Северна Македония. Да, но трябва да погледнем къде македонските играчи играят. Значи по-голямата част, когато се споменае нашето поколение, ние играехме в чужбина, играехме в водещи отбори. В България в момента няма вътрешно, силно вътрешно първенство. Защо? Това вече е работа на клубовете. Работата, тази отговорност трябва да си я поемат тези клубове. На мен лично не ми е приятно, и съм спорил с доста от членовете на изпълкома, които са собственици, с малки изключения, които залагат на българските футболисти. Не ми е приятно да играе български отбор и вътре да има само един българин. Това не... Имаше такова правило, между другото. И да, ние сме в Европейския съюз, както виждате. Глобализацията, европейските права, ние ги приемаме. Ние няма как да забраним. Аз лично бях предложил преди 6-7 години задължително по 3... Имаше задължителна бройка, да, за български футболисти. Ето, но се наруши тази... Защо? Ами... Ние разбираме защото каква е... По-голямото влияние на част от изпълкома, да речем, се наделя. Но въпреки всичко това е противозаконно. Но не ни преча да го вземем като решение. От тук нататък идва вече ролята на самите клубове да го спазват. Между другото, нека да се доискаже. Той е в техен интерес. Защото националният отбор не е нито мой, нито ваш. Той си е национален отбор. И в крайна сметка всеки трябва да дава своя дан за приноса на българския футбол. Няма да го вземем това като решение или няма да го решим днеска, но това е правилният път. Да, между другото, защото бих дал пример с една Франция, една Холандия, една Белгия, една Германия. Те също имаха такива проблеми на времето, но се натурализираха доста чужденци. Видимо е това нещо и се вижда. Да, точно това ще да кажа, че нас зрител това ви пита всъщност, защо официална среща, защо не ограничиха участието на чуждестранни футболисти и примерно официална среща да имат право да играят 4 човека, не в отбора да няма българи. При това положение какъв си ли национален отбор се иска? Еми ето аз задох отговор преди малко. Това са европейските правила. Глобализацията до това доведе. И затова давам пример как другите страни са се го решили. Да, но аз не връщам към управленското решение. Но за нас ние имаме достатъчно, защото аз всеки ден аз от 20 години се занимавам с футбол и се
и ги обгрижвам, нали, така да се каже, нашите спортисти. Това е проблема. Все по-малко, задава се по-голям проблем. Все по-малко деца има желаящи да спортуват като цяло, не само в футбола. Само да изчерпваме тази тема, защото вие нещо много важно казахте. В изпълкома има интереси и трудни такива. Трябва ли, например, да има, т.е. да няма изобщо президенти в изпълкома на футболни клубове? Вижте, за мен е по-важно какви дела вършат тези хора, които са в изпълкома. Да, но говорим за лобита все пак, за различни интереси. Ето, аз дадох пример. Аз никога не бягам от въпросите и отговорите. Казвам, че това е така. Лично аз съм го направил това предложение и Венци Стефанов тогава и той беше, казах, нали, и правя, отварям тази скоба, защото примерно Славия залагат на български футболисти. Да, и виждаме резултатите. И точно, затова казах, че това е правилният път. И към днешна дата има футболисти на Славия в националния отбор. Така е. Но са от малкото, за съжаление. Така е, да. И като казахте, децата все по-малко... аз не знам дали са такива наблюденията, вие ще кажете, но се интересуват и прочие. Проблемът в детско-юношеския футбол? Нещо болезнено ще кажа. В момента с риск доста хора пак да ми се засегнат. Аз правя разлика и ви съветвам и вие да я правите от професионално насочените футболисти и спортисти и аматьорите. В момента доста голяма част от родители имат много голяма родителска амбиция и тези клубове, които са много на брой, се явяват точно като аниматори. Там не се гледа толкова професионално. Затова казвам, че поне трябва да има една програма, която се следва. В интерес на истината, Краси Бълков като беше треньор, ние с него и екип от хора подготвихме една програма, която трябваше да я представим на държавното управление. Това е начинът. Винаги съм го казвал. Значи, ако държавата не се ангажира, почти навсякъде в света с малки изключения, материалната база е на държавата. Държавна собственост или общинска собственост. Ние в момента, аз не искам да изпадам до крайности, но ще ми го позволите така или иначе. Бихте ли ми посочили в държава, понеже сега тази тема е много актуална, бихте ли ми посочили в държавата едно детско отделение, което да е изрядно, оборудвано, малко страни от темата, но то е свързано. Е, сигурно има. Сега... Бихте ли ми посочили, с голямо съжаление, това, което... едно гробище, което да е подредено? Сигурно има. Няма, аз ви казвам от опит. 8 години съм кметол и знам какво задавам в момента като въпрос. Но доста председателства в бази. Да се говорим за превенцията. Това е по същия начин. Значи няма как да се случи от днеска за утре това нещо. Да, няма как болезнено да се случва. Болезнено звучено е така. Вие посочихте едната страна на проблема обаче. Родителите, родителската амбиция. Не. А какво става с организацията в самите клубове и треньорската амбиция, така да го кажа? Не е ли по-важно за тези отбори, говорим в детски и юношески точно формации, така, да печелят, да са на първо, второ, трето място? Скъсана е нишката, когато нямаш, да първи, когато нямаш първи отбор. Ето, давам ви пример. Пак конкретно говоря. Лудогорец. Справят се много добре, шампиони са. Обраха в момента най-доброто като младежи, нали, юноши в цяла България. Виждате ли някой да играе? Там с малки изключения. Мисля, че в момента играе Доминик. Колко са тази мишка? Еми, интереса на клуба диктува друго. Трябва точно в тази насока отделно предаване да се направи, да се коментира доста тези неща. Това, ето аз ви казах, това съм го направил като предложение преди 6-7 години. За мен това е правилната насока, но пак казвам, няма да стане от днеска за утре. Трябва всички, абсолютно всички, които говорим, действаме, взимаме решения, защото ние сме един регулаторен орган, казвал съм го много пъти. Когато има натиск от обществото, ние ще се съобразим и сме се съобразявали винаги, така или иначе. Както имаше сега натиск за, да речем, за оставката. Недоволство, ето, получихме. Да се върнем отново към тази тема, защото стигнахме до концепциите. Изобщо вие, освен на Христо Проточанов и Христо Христов, ако не лъжа памета, за други кандидати чухте ли за поста? Аз отдавна съм казал, че не виждам. Към днешна дата вие ме задавате въпрос, аз не мога да отговоря на този въпрос. Нищо официално. Защо няма така заявение? Еми аз го казах в началото, защото трябва да има някаква програма. Какво от това, което ние сме направили, това, което аз го говоря вече доста месеци? Защото много хора намерят косуда на нас като ръководство и на четвъртите в света, където само на база на нямане на резултати в националния отбор. Но всичко друго е подредено.
Ето защо казахме всички тези проблеми в футболния, аз говоря пред децата, като... говорим за първенството. Това не зависи от нас, аз затова ви казвам. Моля ви, трябва да вникнем в това, което ние, кое не зависи от вас? Постоянните критики за купуване на съдии и уреждане на мачове. Искам да ми кажете нещо, вие да ме посъветвате, да ме дадете някакъв акъл и аз да го предложа. Какво вие също то бих... То всички разбираме от футбол. Ама всеки ето, виждате ли, ето, значи трябва да се доверя на тези хора, които малко или много все пак, на който му е неудобно, ние 14-15 години отреагираме и се наместваме. Също господин Лечков, уредени мачове, съдиите се натискат, лошо ни е първенството. Как виждате Йордан Лечков или Борислав Михайлов или някой от колегите да ходи да разследва мачове? Това ли не е задачата? Вие поставяте някакви правила? Аз тото не играя, давам пример. Е, като ставам, нали, съжалявам, че така говоря, но няма как. Това съм си аз. Спортувам всеки ден, давам пример на младите. Примерно. Както и в... Ето, вие ме канете и идвам, нали не бягам? Да, аз стоя на среща на моите си действия. Ако вие ми кажете, че някъде аз съм сбъркал, ще кажа, да, съжалявам, сбърках, но кажете ми къде сбърках. Защо аз трябва да нося тази... С какво се гордеете тогава? Нека така да задам въпроса през всичките тези години. Ако с повечето критиките има и нещо хубаво, какво е то? Аз лично в личен план или и като... И вие като управник в БФСФ се пак говорим и... То за гордост, тя много неща не останаха, но примерно това, което подредихме, да има някакъв ред в този футболен съюз, защото вие сте по-млада, но имаше едни времена, които мачовете се уреждаха от масите на ядене на пиене. И по-старата генерация ги помни тези времена. Плюс това ние всяка седмица организираме повече от 1000 мача. Всичкото това е една организация. Кога ще не е толкова има системата лесно, колкото VR-ай? ВАР? Ами, там, както виждате, има много също претенции. Според мен, лично на мен, не ми харесва много. Развали се футбола малко. Защо? Като... Имаше и такова решение, доколкото се спомням, да се случи. Да, аз казвам лично на мен, нали? Имам право на мнение. Разбира се. Да. Не искате да има. Мине, загуби се така красотата на футбола малко. Прекалено добре. Много технически взеха да стават нещата. Ето вчера питате ме за мача. Ами липсваме тази свобода на самите футболисти, които да вземат решение да направят нещо по-различно. Казвам го така от сърце. Ето това едва ли ВАР... аз казвам като цяло за футбол, защото това е една игра, но прекалено компютърна взе да става самата игра. И за да изчерпваме всичко... темата за конгреса, защото е важна. Сега, как и вярна ли е тезата, че просто това временно ръководство ще изкара мандата и нищо повече няма да се случи? Ами, аз продължавам да твърда, че и това временно ръководство даже не е както трябва, защото не е спазан устава. Нали, тук се явяваме при вас. Нали, и тук ви давам право да критикувате. Тук имате право всички. Аз го говоря от самото начало. Ето, аз съм бил и тогава коректен, не съм казал. И на вас, на медиите, на колегите, че не са постъпили правилно. Ето, тук не е грешката. Това, което се случи, стана повече от 10 месеца, че една година почти. Не е правилно. Ето, приемам критика в тая насока, само че аз съм сигнализирал време тогава. Тоест, то ще си довърши мандата това ръководство и толкова. Не знам. Не знам. А докъде стигна вашето дело срещу решение, БФС? Взима се решение. Аз присъствам, но не гласувам. Взима се за 11 декември. Вследствие на това, примерно, творение на природата, да кажем, COVID-19 попречи. Няма как да се... Припомнете ни за вашето дело срещу БФС. Докъде стигна? Не, то не е дело. Аз просто съм сигнализирал. Това не са дела. Аз съм сигнализирал, защото ако трябва да говорим по-детайлно, нашия върховен орган е Конгрес. Аз съм сезирал и Конгрес. И Конгресът ще се произнесе. Както и Конгресът ще приеме оставката или няма да приеме на Борислав Михайлов. Не е този, който иска на някой, както се викат оставки, ето и на министър-председател му искат оставката, но не се подава. А оставката на Георги Дерменджиев на дневен ред ли е? Той му изтича договора. Какво значи изтича? Той си има опция. Той е с определена опция. Може да бъде продължен. Ще бъде ли? Мен, ако питате, аз... Вие ме питате, между другото, няколко пъти. Да. Вече поне едно десетина имена като треньори изхарчахме благодарение на всичките тези негативни резултати. Пак ще го кажа. Проблема на българския национален отбор не е в треньорите. Който и да дойде, ще го изхарчим като име. Не са много треньорите, които са читави. Лично мен ме боли, че изхарчахме и Христо Стоичков, и Любо Пене. Нали, това са от моето поколение. И Краси Балъков, и Петър Хупчев. Това са все имена, които биха могли да имат едно съвсем друго бъдеще, ако националния отбор
беше заложило, или ръководството на изпълкома беше заложило по-дългосрочно с тях. Тоест, отговора на този въпрос сега? Ще имаме ли нов селекционер или не? Според мен не. Не би следвало да имаме. Но казвам според мен. Все пак ние сме колективен орган. Какви са настроенията сред вашите колеги? Аз казвам какво е моето настроение. Не виждам слабости в... Завъртя с името на Александър Димитров, за това ви питам. Като бъдещ. Това не е сериозно да го коментираме. Както това са имената на кандидат-президентите, така кандидат-треньорите, винаги те са много. Но не е сериозно, ако питате мен. Като казвате, че не е основно проблема в треньорите, очевидно по-скоро и в футболистите, постоянно говорим за подмладяване на отбора, за търсене на нови лидери и прочее. Казахме Северна Македония, обаче се класира и знаем, че и там футболист на 37, доколкото си спомням, вкара победния гол онзи ден. Да. Какъв е проблема тогава с това постоянно подмладяване? Защо не можем да намерим правилната формула на успеха? Знаете ли, ще ви кажа отличен опит. Лидер се става на терена, не извън терена. Затова няколко пъти ми се сърдиха доста футболисти и поколение. Моето веро е, ако силните фигури на самия матч не поведат матча, не поведат отбора да победим противника, няма как да чакаме от по-младите. Няма кой как е да сега лидер на отбора? Аз лично не виждам лидерите, така или иначе са по-млади момчета и пак се връщам назад с това, което започнахме, че с оглед на контузени и на болни от COVID, залага се на колектива. Това е и виждането на самото тренерско ръководство, това, което аз съм говорил с тях. Добре, извън темата COVID и тези проблеми, които визирате, можете ли да кажете такъв футболист, който да кажем наистина лидер може да поведе? Божидар Краев каза, аз съм пак готов. Пак ще се повторя, не се заяжам. Няма как да се каже от тук, че някой е лидер. Лично аз вчера не видях лидер. Ето, и резултата може да бъде съвсем различен, но трябва да... Точно тези футболисти, колкото и да звучи грозно, те получават заплати по клубовете си. Те трябва да търпят конструктивна критика след матч. Да има ваши колеги журналисти да им посочват кои са им слабостите, без да се сърдим. Не аз да бяхте излизам, доста рязък, например, съжалявате ли за някои думи казани срещу Ивелин Попов? Той наскоро не е, но... Думи така. От кого? От вас, когато го определяхте като грешник в отбора, когато аз казвате, че не е дал всичко. Аз никога не съм го определял като грешник. А като какъв? Никога не съм го определял. Виждате ли критики. Пак, след като може футбола без Марадона, може без Йордан Лечков, може без Ивелин Попов, както е видно. Нали? Но аз не искам аз ви питам дали съжалявате никога за някои от футболистите, които не се отказаха, а пък можеха още да бъдат в този отбор. С какво ще бъде променено всичко това? Щеше колко да има лидер. Симпатичен да ви е Ивелин Попов, защото споменахте него. А точно това е проблема. Той беше капитан на националния отбор, с това го споменах. И с какво допренесе? А с какво не допренесе според вас? Дайте да се сетим за един матч или за нещо квалификация, защото самите футболисти играят. Защо аз трябва да поемам негатива, уважаема госпожа, че отбора не се е класирал? Защото вие отговаряхте доскоро и за националния. Доколко това, което зависи от мен, аз съм го направил. И резултатите това, което зависи от... Е, това е проблема в България. Защото аз съм живял в Германия и там критикуват конструктивно. Там няма звезди. Звездата е на матча. Ако решим матча, класира отбора и отидем на голямо първенство. Това е разликата. В тази насока трябва ние да се научим да говорим. Добре. Благодаря ви, господин Лечков. Аз се надявам в следващо ваше гостуване да се говорим за много по-приятни неща. Важните мачове за националния отбор те първо предстоят. Надявам се, че изводите от тези също ще бъдат извадени, за да може наистина да вървим напред. Аз се надявам. И отново да сме сред тези сили, които помним, а не футболни джуджета, за съжаление, в момента какво. Ами трябва да свикваме. Аз отдавна го казах, че явно трябва да свикваме. Поради всичките тези факти, които изредихме. Даже и вие бяхте доста точна и права в определен момент. Благодаря ви за оценката. Да. Надявам се, че съм била точна. Аз съм малко и пристрастна като футболен фен. Благодаря ви още веднъж за това гостуване. Сега отново обаче се връщаме към злободневните теми от ежедневието, които наистина продължават и да ни вълнуват. Нова лаборатория в Софийския университет ще помага в борбата с COVID-19. Учебният център по молекулярна генетика вече е отворен и в него завършващите студенти ще могат да практикуват и да са полезни на лаборантите от здравните инспекции при правенето на тестове за откриване на COVID. Как обаче ще се работи в тази лаборатория? Разберем сега от Боряна Черганова. Хриси, добро утро. Знаеш, че генома на коронавируса наистина буди много интерес, не само от гледна точка на генетиците и изследванията, и самите нас, хората, ни вълнува това. Важно е и гена на човека, как той възприема
вируса. В тази лаборатория, която е абсолютно нова за Софийския университет, ще се правят обучения на студентите за това как да изследват вируси и как да правят PCR тестове, особено важни именно точно в този момент, в който и нашата страна е подложена на много тежки условия. Добро утро казвам на Димитрина Митева. Какво се случва в тази лаборатория? Как успяхте да постигнете това нещо? Добро утро на вас и на вашите зрители. Лабораторията стана възможно благодарение на фондация Петър Манджуков. Април месец, когато започна пандемията, възникнаха проблеми с моите специалисти, които да помагат. И имахме заявка от РЗИ да се включат доброволно студенти, при което така се възникна спор между тях, че те никога не са имали практически упражнения, че нямат оборудвана лаборатория. И това беше идеята, която ние успяхме с фондация Петър Манджуков да установим, съответно и да направим тази лаборатория. Целта е учебен център за обучение на студентите и за подготовка и овладяване на всички необходими методики за тях, за да могат да се включат абсолютно конкурентно способно и абсолютно подготвено и спокойно, когато има такива ситуации. Нека да видим какво има в тази лаборатория. Тук до нас е ръководителя на катедра генетика, доцент Светослав Димов. Добро утро. Ами, това е, смея да твърда, със сигурност най-модерната лаборатория в Софийския университет, в биологически факултет и една от, може би, най-модерните в страната. Като тук има най-модерната техника за всякакъв вид молекулярно-генетични изследвания, част от които, примерно, могат да се използват и за детекция на коронавирус и да обучаваме студентите как правят, защото това наистина, както каза колежката, е един проблем. Появиха се в началото много лаборатории, но намериха се пари за апаратура, но нямаше хора, които да знаят как да работят с тази лаборатория, с тази апаратура. И ние точно това тук решихме, нали, че мое мястото до момента аз обучавах студентите чисто теоретично как работят нещата, но се радвам, че благодарение на това голямо дарение, нали, ние ще можем вече и да ги обучаваме на чисто практически неща. Виждам, че имате и фризер, който може да съхранява и бъдещите ваксини, евентуално. Ами, съмнявам се точно в този фризер да се съхраняват бъдещите ваксини, тъй като сме учебно заведение. И, но така или иначе, да, това така изглежда фризера. Той поддържа температура до минус 90 градуса, може да се нагласи. И това е алтернативата, иначе останалото е да кажем в течен азот или на сух лед. Започнахме в началото с това, че не само генетичният код на вируса, но и генетичният код на човека е от особено значение за разпространението на коронавируса. Така ли е? Абсолютно. Голямо значение има гените на конкретният индивид, как дали той ще се разболее или дали няма да се разболее или съответно как ще изкара заболяването. Има случаи в едно семейство, единият, нали, да кажем, мъжа се разболява, кара тежко, жена му диагностира, че е заразено, на практика го кара безсимптомно. Това е благодарение на нашите гени. Така, нека, уважаеми зрители, да видим какво се случва и в лабораторията. В момента тя не работи. Нека да кажем, че от 22 ноември ще могат студентите да я посещават физически, тъй като в момента се провеждат само онлайн занятия. Тук обаче е Микаела Станчева, която вече прави първите си опити. Добро утро! Добро утро! Как се чувствате в тази наистина чисто нова лаборатория? Какво очаквате да научите тук? Очаквам да науча всичко, което... не разбира се всичко, но поне основното, което ще ми е нужно, за да работя в последствие с специалността, която съм избрала да запиша. А това е именно магистър генетика и геномика в този факултет. И се очертава наистина едно пространство, в което ще мога да науча всичко това. До този момент къде сте успявали да приложите практическите си умения? До този момент съм успявала да приложа практическите си умения и в факултета на упражнения, където съм научила основните неща и за своята работа, която е в БАН. И разбира се, в лаборатория, която ми се наложи да изследвам коронавирус, като наистина знанията, които получих тук, ми бяха, смея да кажа, напълно достатъчни. Как готова сте за борбата с коронавируса в лабораторни условия? Надявам се, да. Добре, уважаеми зрители, това е от тук. От 22 ноември ще могат студентите да посещават лабораторията физически тук. Онлайн занятията обаче ще си продължат до края на годината поне.
Благодаря ти, Боряна. Сега ще продължим и с статистиката, що се отнася до COVID-19 и разпространението в нашата страна, която следим. Всеки ден, разбира се, научаваме новите и новите числа и какво стои за тази статистика. Важен е анализът, разбира се. Сега от Тихомир Безлов, Център за изследване на демокрацията е при мен. Здравейте, добро утро. Добро утро. Вие самия в вашия Facebook профил и преди сме ви канали на тази тема, правите такава статистика и водите такава с необходимия извод след тях. Къде сме в момента, господин Безлов? Достигнахме ли пика, тавана? Ами, за съжаление, не знаем. Значи, надявахме се тази седмица да стане по-ясно. След като миналата, като че ли имаше стабилизация на броя нови диагностицирани, но има два много сериозни проблема. Първият броя на PCR тестовете започна да пада, значи в сравнение с предишните седмици. Същевременно позитивните тестове се качиха, т.е. те стигнаха 40% спрямо направените PCR тестове. И това е единият проблем, т.е. процента на позитивните расте през последната седмица, а другия проблем, който изкривява картината, е, че много рязко нарасна броя на антиген тестовете, които хората сами си плащат, защото са 3-4 пъти по-евтини, и които се правят в болници, по различни резеита. Но те не влизат в общата статистика. И, за съжаление, нали, няма алгоритъм, доколкото разбирам, който, ако вие имате позитивен антиген тест, примерно последния пример в Съединените щати, Елън Мъск, нали, имаше противоречиви тестове, и правите в крайна сметка PCR тест. Този, който има позитивен, би трябвало да, особено когато са на равнище публични средства платени, би трябвало да се праща да прави PCR тест, доколкото разбирам, такъв алгоритъм няма. Все още, така че ние продължаваме да не знаем дали сме достигнали пика. Изключително, така за мен е рисково тревожна ситуацията с броя на хората в болниците. Виждате, има някои области, където ситуацията е действително много критична, и там, не знам, вече ако не отворят спортни зали, затворени в училища и някакви такива публични сгради, вероятно няма да има къде да слагат хората. Страхувам се, че в София с скоростта, с която се развиват броя на приетите в болници, също може да постави пред едни такива екстремни ситуации. Имате ли по-точно наблюдение, ако погледнем картата на България, София, ако една от критичните точки, къде е другата такава? Еми, гледах, че примерно много е тежка ситуацията в Шумен, в Габрово. Вие лесно може да изчислите на 100 000 човека новите заразени за седмицата. Аз периодично го правя. И се вижда как, да кажем, последната седмица имаше области, където има спад, за разлика от преди, но имаше такива, които много рязко им се увеличи броя на. И пак казвам, ние съдиме по позитивните тестове, които но знаем... Но те много повече ли са според вас болните в момента? Ами всички оценки са, че са значително повече. Въпросът е колко. Да, точно колко това повече е въпросът. Ние нямаме, да кажем, през пролетта правихме извадкови изследвания, с които видяхме какъв е вероятният процент на заразените спрямо диагностицираните. Съотношението, да кажем, беше 7-8-10 пъти повече заразени, отколкото диагностицирани. Подобни тестове правиха в Чехия, в Австрия имаше, в много други страни. Очевидно, броя на заразените е доста по-голям. И това си личи по такива индиректни критерии. Единия е броя на влезлите в болница и другия е интензивните отделения. А що се отнася до смъртността? На няколко пъти статистиката изнесе данни, които доста разтревожиха. След това дадоха обяснения, че са по-късно постъпили обобщени данни за денонощие и прочие. Ами аз имам своите съмнение в че броя на смъртните случаи изглежда започва да се подценява при отчитането. Има такива индикатори. За все пак от септември насам имаме много стръмен ръст на починалите. Тази седмица, която мина, бяха
459, ако не се лъжа официално, което са 66 случая на ден. Значи сметнете, ако имате 300 на ден починали в България средно, 66 малко ли или са много. И те продължават да растат с всяка седмица, защото знаем, че смъртността при COVID изостава с 3-4 седмици спрямо броя на новите заразени. Правим този разговор и с едно важно уточнение и всъщност въпрос към вас. Колко е важно да знаем наистина точната бройка? Важно ли е? Или тези обобщени данни, които в момента имаме, са достатъчен ориентир за правилно вземане на решение? Защото математически постоянно се чува толкова може да достигнат, толкова е критичният максимум. Колко е? В какъв смисъл? Колко може да достигне? Да. И всъщност тенденцията каква е? Аз отново казвам това, което в началото. Тенденцията се надявахме да сме стигнали таван. В момента нямаме основания да кажем стигнахме таван. За съжаление, това, което се случва в момента, че случаите продължават да нарастват. И сега от тук нататък следва, кога всъщност системата действително окончателно ще се претовари. А училищата ли са един от проблемите? И училищата, вероятно, ще усети ефекта на това, че по-малко деца са в училищата в момента. Но не е само училищата. Според мен продължава да има лоша дисциплина при хората. И видяхте много страни, въпреки че силно не искаха, отидоха към локдаун, към тотални карантини, включително Австрия въведе вечерни часове. Практически много от страните, които казваха, че няма да го направят, го направиха. Ние също казваме, че няма да го правим. Да, ние много упорито казваме, че няма да го направим. Въпрос е дали няма да закъснеем, когато накрая трябва да го направим, защото тя, разбирате, тя системата, това, че вие не въвеждате локдаун, тя сама ще се счупи. Няма да имате шофьори, няма да имате лекари, няма да имате хора в кладниците, които да ви осигурят месо и така нататък. Това е... има такива модели, прогнози. Слава Богу, те се опровергаха пролета, но сега очевидно ситуацията е достатъчно тежка и пролета имахме, не очакваше лятото и всички вярахме в лятото. Дойде май, дойде юни, ситуацията се промени. Сега ни предстоят 3-4 тежки зимни месеци. И в тези месеци обаче, които предстоят, продължават и разговорите за намирането, търсенето на ваксина. Вече се чу, че когато я има, тя у нас ще е безплатна. Това обаче ли решава ли ни проблема? Много проблеми има при ваксините. Първо, какви ваксини ще избереме? Видяхте първата ваксина, която се появи като тема на Pfizer и на немската BioNTech. Там... Първо, това са много предварителни данни, трябва да се каже. Тоест, ние продължаваме да нямаме ваксина официално одобрена, дори за извънредно ползване. Но това, което се появи като проблем там, е много скъпата логистика. Чухме минус 80 градуса хладилници. Не е ясно как ще се превозва, защото едно да имате стационарни хладилници на минус 80, дълго да може да превозвате тази ваксина. А самата ваксина дали би била много скъпа, защото и това се чува, че ще дадат едни милиони за ваксина. Ваксината сама по себе си вероятно не е толкова скъпа. Въпросът е логистиката е много скъпа, за да се достави. И сега вие трябва да направите избор. Ще купувате ли такава ваксина? Тук, доколкото видях, първоначално имаше съобщение, че ние не се интересуваме от тази ваксина. След това видяхме в парите, които правителството планира, този половин милиард, че вероятно има около 120 милиона, които са за логистика, т.е. това са скъпи хладилници. Но другия, да кажем, следващата ваксина, която се очаква да се появи, тя от същия тип пак ще е с вероятно не толкова тежки условия за съхраняване на Модерна. Има, да кажем, още
3-4 ваксини, които се очакват. Изобщо да хората смятат ли, че ще се вакцинират? Да, но другия проблем е, че това, което виждаме като данни, официални данни на Световната здравна организация, които са в България, имате много висок процент хора, които казват, че няма да се вакцинират. Но не е ясно реално колко ще се вакцинират, защото един от проблемите е този скептицизъм към една нова ваксина. Този скептицизъм включително идва от лекари, които така достатъчно добре разбират проблемите и на ваксината, и на рисковете. Така че едно от нещата, които трябва на всяка цена да се направи, е това да се изследват действително процента хора, които ще се вакцинират, за да не направим огромни разходи. Или поне да се сметне темпото, с което ще се влиза най-рисковите групи, кога се появат... Предварително проучване, казвате, да се ориентираме колко редовни да поръчаме и да купим. Редовни предварителни поръчвания, да. Добре, благодаря ви много за този разговор. Продължаваме и чрез вас да следим тенденциите, защото отбелязахме вече няколко пъти в нашето предаване. Наистина в някои болници и региони нещата наистина отиват към критични нива, за съжаление. С нещо хубаво обаче, уважаеми зрители, предлагам да завършим днешното предаване с една добра новина. Народният театър днес, Иван Вазов, възстановява своята програма и още тази вечер има представление. Повече ще разберем от Ростислава Генчева, която в момента е пред Народния театър. Добро утро! Добро утро! Намираме се пред Народния театър. Много ми се искаше да ви покажа как се строи декора на полите на Витоша. Това е едно гостуване на Сливенския театър. Тук при мен са Стайко Мурджев, режисьор на спектакъла, и Бойка Велкова, която участва в този спектакъл и е актриса от Народния театър. И в случай има и представление и утре пътя към Афродита. Как се чувствате в тази пандемия да гостувате в София? Това е почти историческо гостуване на Сливенския театър на сцената на Народния театър. Ами всъщност Сливенски театър за първи път от 16 години гостува в Народния театър. Как се чувствам? Чувствам се нормално, чувствам се добре, чувствам се в безопасност, защото мисля, че театър е едно от безопасните места, които все още можем да посещаваме. Така че всичко е в рамките на нормалното. Трудно ли се работи по време на пандемия? Ми не бих казала, защото когато има добър екип, когато има разбиране, хубава драматургия, каквато е тази вечер пиесата «Полите на Витоша», е прекрасно да се работи. След малка пауза, наистина Народният театър отваря вратите си днес и с една знаменита пиеса на Яворов в «Полите на Витоша», която е написана през 1911-та. След смъртта на Мина Тодорова, в която е бил влюбен, освен емоционалните му преживявания, в пиесата става дума за политика, власт, гордост и всички вечни теми, които си струва, за които си струва да се замислим. Освен това, наистина искам да поканя хората утре на пътя към Афродита, на Оти която и да си, новите пиеси на Народния театър «Капитална грешка», «Когато гръм удари лисичета», «Какво да правим с виолончелото» и така нататък. До края на месеца ще ги има. Ще се радваме хората да се върнат в Народния театър. Искам да използвам възможността да благодаря на Стайко за доверието, защото наистина беше прекрасно, въпреки пандемията. Това е един млад, много талантлив режисьор, който категорично се съявява, особено с тази пиеса, която ще гледаме тази вечер. Аз искам само да ви попитам, освен Бойка, взимате и Христо Мотавчиев в този спектакъл. Кои са другите актьори, които ще видим тази вечер на сцената на Народния театър от Сливен? Другите актьори са, да, от Сливенски театър. Ивайло Гандев, Вяра Начева, Августин Дерменджиев, Иван Николов, който играе, Христофоров, който е от Благоевградския театър. Една много такава млада и устремена, бих казал, трупа, които се справят доста така адекватно, със съвременни средства актьорски, в една съвременна версия на тази пиеса.
Има ли място за Яворов? Виждаме, че след няколко дни пък на сцената на Народния театър ще видим Когато гръм удари, още един спектакъл, този път на Бина Каралампиева от репертуара на Народния театър. Има ли място за Яворов днес по сцените на България и с какво актуален? Защо посегнахте към полите на Витоша и то да го поставите в Сливен? Все пак пиесата е писана тук за Народния театър. Ами, просто Народния театър не са ме поканили, за да я поставя тук. Сливенския театър ме покани и я поставих там. Вижте, театър е изкуство на времето и мястото. Някак мисля, че Сливенския театър много проговори, много така ме напътства за към тази пиеса и мисля, че това беше точното място там. Тази вечер ще може да видите в полите на Витоша, тук на сцената на Народния театър. За да пътувате с градския транспорт е доста по-опасно, отколкото да влезете в театър. В интерес на истината, по-опасно е за самите актьори, които са на сцената. Промениха ли се взаимоотношенията ви на сцената след първото затваряне в тази пандемия? Страхувате ли се? Аз лично не се страхувам, но ръководството е направило своето предложение, като се играят по-малки форми, с по-малко актьори на сцената. За малко сме прекъснали репетиции, но ще ги възобновим. Грижим се един за друг, пазим се. Мисля, че моите колеги са достатъчно умни, за да знаят, че трябва да го правят. Разбира се, понякога правим малки корекции на сцената, да няма голяма близост. Така че всичко е наред, наистина. Заповядайте. Наистина истински шанс тук в България да имаме все още представление на живо и много се надявам, че всички премиери, които са планувани до края на месеца да излязат, както знаете, репертуара доста се забави от това. Да пожелаем на добър час и заповядайте, всички театри в София в момента работят, макар че днешното представление е само едно и тук на сцената на Народния театър. Благодаря ти и все пак в тази ситуация. Наистина една много добра новина за онези от вас, които обичат театъра. Нека да се възползват от тази възможност. А сега към Студио 5, където вече ви очаква Стефан Щерев, за да разберем какво ни е подготвил той и Мария, която ще е онлайн, доколкото знаем, в следващите часове в ефира на БНТ. Здравей, Хриси, добро утро. Разбира се, че днес ще си говорим за това, което ни очаква. Каква зима ни очаква? Мраза го този сезон, изключително ми е неприятен. Ще си говорим с професор Георги Рачев за това. С доктор Александър Симичиев, пулмологът, ще говорим за това каква е връзката между мръсния въздух и COVID-19. При нас ще гостува внучката на вечната и святата Елисавета Багряна. Тя ще говори пред нашата камера. Ще говорим и за дивите пандемии с Ния Тошкова. Доктор Божилов, разбира се, 100% космос и други супер интересни неща. Но затова, разбира се, веднага след новините в 9. Да, точно така. Румен Йовчев вече в студиото ви очаква с новините по света у нас в 9. А Павлета Трезийска ще ви каже какво време ви очаква днес. До утре, точно в 6.